Глава 14. Валиант зарови лице в матрака на малкото легло. Вдиша дълбоко, изръмжа и с усилие преодоля желанието си да изреве. Моята тами е била тук, окована и много оплашена. Надушва ми някаква странна миризма, смесена с потай. Била е опоена с нещо. Наркотикът е слаб, но се усеща. Тайгър разглеждаше белезниците, все още прикрепени към металните рамки на горната и долна табла на кревата. Не забеляза и не подуши кръв по двата комплекта вериги. Ще я намерим. Джастис кимна, съгласявайки се с него. Дойдохме пеша през гората, за да не бъдем забелязани. В спалните на горния етаж си личи, че в момента са обитаеми. Така че все някой ще се върне. Нещата им са още тук. Ние ще наблюдаваме и ще чакаме. Тайгър посочи с глава към петимата мъже вътре. Валиант се раздвижи, покатери се на леглото и отново притисна нос към матрака. Там бе попил ароматът на Тами, като миризмата на страха и беше най-силна. Мъжът не искаше дори да помръдне, боейки се той да не изчезне. Трябваше да я намери. Усети, че Джастис и Тайгър го наблюдават. Това помага ли? Джастис въздъхна. Малко, призна тихо Валиант. Ако не я открием, не искам да живея повече. Обърна глава и ги погледна. Тайгър се вцепени и Валиант разбра защо. Всички знаеха, че това някога се беше случвало с новите видове в изпитателните лаборатории. Те губеха надежда и спираха да се хранят. Оставаха телата си просто да умрат. Изобщо не бе предполагал, че ще иска да напусне живота, след като го бяха освободили. Но не съжаляваше, че се беше влюбил в своята Тами. Надявам се никога да не обичам жена, щом загубата й може да предизвиква в мен желание да се откажа от живота, промърмори Тайгър. Да разчитаме, че мъжкара, за когото са я отвлекли, няма да я нарани, каза Джастис. Той ще те подуши върху нея, освен ако не се е изкъпала и не се е преоблякла, преди да излезе. Исполинът поклати глава. Не, не е. Тя вече бе сменила дрехите си, когато тръгнах. Прегърнах я, преди да изляза, и миризмата ми трябва да е върху нея. Той няма да я пропусне. Добре. Джастис насочи вниманието си към Тайгър. Има още нови видове, държани затворени от Мерикъл. Длъжни сме да ги намерим. Ще имаме тази възможност, ако открием жената. Тайгър извади мобилния си телефон. Качвам се горе, кажи и на останалите. Ще се постарая да разбера кой е купил или наел тази къща. Може би използват същото име и банкова сметка, за да плащат за мястото, където държат Тами. Съмнявам се Зенлид да е истинското му име. Чарли Артцола е бил определен да умре. Те се занимават с нови видове, които никога не са били освобождавани. Сигурен съм, че са предполагали, че и ние ще се държим по същия начин като тях и ще го умъртвим моментално. Дали са му само оръжието, с което рани Флейм, сигурно знаят, че той е успял да оцелее. Не мога да разбера защо просто не са застреляли адвоката, ами са го оставили да го намерим. Мерикъл се опитва да докаже, че ние действаме като опасни и нестабилни същества, за да оправдаят онова, което правеха с нас, изръмжа Джастис. Вероятно са смятали, че ще убием копелето пред очите на хората. Или е това, или си мислят, че сме толкова глупави, та си е струвал риска да го оставят жив, за да ни издаде вътрешна информация, на която бихме повярвали. Боя се да открия доколко е истина онова, което ни каза и какво им е съобщил за нас. Тайгър погледна Валиант в очите. Съжалявам, човече. Ще си я върнем обратно. Огромният мъж не можа да отговори. Задавиха го емоциите. Джастис се извърна и прошепна на Тайгър, но Валиант чу думите. Той е толкова свиреп. Да го видя така сломен, разбива сърцето ми. Хайде да го оставим насаме с аромата на половинката му. Направи необходимите разговори и разпореди на мъжете ни да останат скрити. Да се надяваме, че онези ще се върнат тук. Не знам какво друго да направя. Събуди се. Изръмжа един глас до ухото на Тами. Идват да ни нахранят. Остани на леглото и не се приближавай до решетките. Младата жена отвори очи и срещна погледа на 927, когато той се повдигна от нея. Мъжът се изправи и застана между вратата на килията и посетителката си. Тами седна в кревата и с известна тревога забеляза, че счупената стъклена стена е изчезнала, но отломките от нея лежаха пръснати по металния пот. Как съм го проспала? Вниманието й бе привлечено от някакво бучене,
което се чу от горната част на помещението и тя видя 5 см пролука в тавана на клетката, с дължина колкото стаята, и точно там, където преди стоеше счупената прозрачна стена. Тогава се разнесе силен вой на двигател и с помощта на сложна система от кранове от срещуположната страна на склада се вдигна друга стъклена преграда. Изумена наблюдаваше как панела се пренесе над отвора и бавно се спусна от тавана. Шокирана заби поглед в него. Очевидно стъклените стени бяха подвижни и можеха да се сменят при нужда. Новата се плъзна на мястото си, докато стигне до пода, за да отдели клетката от вратата. Застанал с гръб към Тами, огромният мъж се напрегна и изръмжа дълбоко. Младата жена осъзна, че реакцията му е опит да я защити. Това беше голям напредък, в сравнение с държанието му когато я хвърлиха в клетката при него и тя бе сигурна, че ще я убие. Докато бе спала, той я беше държал в прегръдките си и не я беше наранил. Изпитваше благодарност към него и се надяваше Валиант и останалите нови видове от резервата скоро да ги намерят. Затова трябваше да остане жива. Не си се чифтосвал с нея. Пит приближи до клетката. Защо? Да не би да харесваш мъже, 927? Докторът каза, че като я оставим при теб твоята природа в крайна сметка ще те накара да я чукаш. Това нещо с миризмата трябва да е сработило, защото проявяваш интерес към нея. Предполагам, че вие момчета нямате нищо против споделянето, а? Можеш да я чукаш отзад, все едно имаш. Майки сумтя. Всеки задник е добър за такова нещо. Просто си затвори очите и си представи, че е майк. Хей, това не е смешно. Не го карай да си фантазира, че ме чука. Не искам да гледа на мен по този начин. По-добре да мисли за теб, отколкото за мен. Ние сме единствените, които вижда, ако не броим док. Никой не иска да му го начукат. Вярно. Майк се засмя. Той отвори вратата на килията и остави голямо плато с похлупак и метален термос. Елай си ги вземи. След това затръшна вратата и двамата си отидоха. Минута по-късно отново прозвуча силен шум. Стъклената преграда започна бавно да се вдига нагоре. 927 се отпусна и се обърна, за да срещне погледа на Тами. Аз ще отида там. Ти можеш да използваш туалетната, няма да гледам. Благодаря. Кимна тя. Вътре в клетката не можеше да има уединение. Младата жена погледна към 927. Той се приближи до вратата на килията и остана с гръб към Тами, загледан навън. Туалетната беше от онези, преносимите, захваната към металния пот, а отходната тръба минаваше между стената и клетката и отиваше някъде навън. Туалетната хартия стоеше отзад на капака. Тами бързо си свърши работата. От пода, в непосредствена близост до седалката, излизаше мъркуч, който беше надвесен над отвора за изтичане. Тя го използва, за да си измие ръцете, след което насочи слабата струя към дупката. Това беше единственият начин да се почисти туалетната. Условията бяха варварски. Готова съм. Благодаря ти. 927 се обърна и кимна. След това вдигна сребърното плато и го занесе до леглото. Седна на пода и посочи, че трябва да се настани до него. Той използва леглото за маса. Когато мъжът вдигна капака, там и изтръпна при вида на храната. В блюдото имаше само храна за Валиант. Спокойно можеше да се каже, че е полусурова. Стековете, жарнати съвсем леко от двете страни, бяха нарязани на ивици, от които сълзеше кръв. Не мога да ям това. Прекалено сурово е за мен, обясни Тами, докато сядаше. Ще ядеш, настоя той, като се намръщи. Имаш нужда от сили. Затвори очи и си мисли защо трябва да оцелееш. Задължително е да хапнеш най-малко едно парче. Тя потрепери отвратена, но знаеше, че той има право. Не беше яла от много време и стомахът я присвиваше от глад. Мъжът взе едно парче и го подаде. Ръцете й трепереха, докато пръстите й стиснаха крайчето на месото, като внимаваше да не покапе кръв върху дрехите й. Той взе друго парче от стека и я погледна право в очите. Показа й как да забие зъби в мръвката и как да дръпне, за да я разкъса. Тя се опита да повтори действията му, но месото беше жилаво, а зъбите й не бяха достатъчно остри. Наложи се да се бори с желанието да повърне от вкуса на кръвта. Тя се стичаше в устата й, когато захапа парчето, в опит да откъсне залъче от него. Повтори безуспешно няколко пъти, но тъй като месото беше дебело и жилаво, тя се отказа и го извади от устата си. Не мога да ям това нещо. Дори не успявам да си отхапя.
Мога само да дъвча парчето. Мъжът се присегна и с пръсти разтвори устните й, прокара върховете на палците си по зъбите и ги натисна, за да отвори по-широко устата й. Там и се подчини, за да може той да я разгледа. 927 се намръщи. Прокара възглавничката на пръста си по ръба на зъбите й, проучи задната им страна, след което отдръпна палеца си навън от устата й. Прекалено са гладки. Защо някой от вашия вид ще позволи да му пилят зъбите? Така са безполезни. Те просто растат по този начин. Ние нямаме нужда да разкъсваме нещо с зъбите си. Затова използваме вилици и ножове. Новият вид дръпна месото от пръстите й. Отвори уста, захапа парчето, откъсна малка хапка и я подаде. Младата жена се поколеба, но я взе. Добре, че не съм гнуслива, нали? Потръпна, докато дъвчеше парченцето кърваво месо. Той откъсна още едно малко късче и го постави на платото пред нея. Мъжът използва зъбите си и продължи да й къса малки парченца месо, като ги трупаше на купчинка пред нея. Благодаря ти, прошепна тя. Никога, дори и след милион години не би си помислила, че ще яде сурово месо и ще благодари на някой, че е използвал острите си зъби, за да го разкъса на достатъчно малки хапки, които да може да дъвче и да поглъща. Също така никога не би допуснала, че ще бъде толкова гладна, че да не се отврати от това действие. Там и не можа да изяде всичките късчета. Това, което не успя, го излапа 927. Той погълна много повече, отколкото Валиант би направил. След това взе празното блюдо и приближи до вратата на килията. Обърна го и го бутна извън клетката. Когато го пусна с силен трясък, там и подскочи оплашено. Мъжът се върна с металния термос в ръка. Отвъртя капачката и подуши съдържанието, преди да го подаде на младата жена. Безопасно е. Понякога слагат наркотици във водата ми, но аз ги помирисвам. Тя му се усмихна, наслади се на ледено студената течност и му подаде термоса обратно. Той пи, докато я гледаше втренчено. Усмивката й угасна от странния израз, който помрачи очите му. Погледът му я проучваше прекалено настойчиво, за да се чувства удобно. Какво? Ти си привлекателна. Миришеш сладко. Някакво тревожно чувство я накара да изпита нервност. Валиант каза, че мирише по този начин, когато ме е страх. От вчера съм много уплашена. Той се поколеба. Ти принадлежиш ли на този Валиант? Ще се женим. Женим? Какво е това? Тя се замисли, преди да отговори. В моя свят, това е церемония, която ни свързва, докато умрем. Той иска да се ожени за мен, за да е сигурен, че човешкия закон ще признае моята принадлежност към него. А ти принадлежиш ли му вече? Да. Много лошо. Изръмжа. Искам те. Не. Почувствала страх, тя се отдръпна от него. Казах, че е много лошо. 927 се намръщи. Не ме ли разбра? Аз принадлежа на Валиант. Говори по-тихо, защото ще ни чуят. Знам. Съгласен съм. Сърцето й се успокои. Боях се, че не те интересува, че съм негова. Начинът, по който говориш, предполага, че ще ме докоснеш, така или иначе. Той свира мене. Ако си моя и те вземат от мен, за да те дадат на друг, аз ще те защитавам. Ще го убия, ако се е чифтосвал с теб. Няма да те насилвам да се размножаваш с мен, Тами. Искам те силно, но мога да се контролирам. Разумът ми управлява моето тяло. Добре, че е така. Само се надявам този Валиант да дойде по-скоро за теб. Той се изправи. Миришеш много хубаво. От дълго време тялото ми не се е поддавало на желанието да се размножава. Прекалено дълго, за да издържи в близост до теб. Думите му отново я притесниха. Звучаха почти като заплаха. Сякаш я предупреждаваше, че самоконтролът му няма да издържи много дълго. Тя прехапа устни. С какво се занимаваш тук, за да ти минава времето? Ставам силен. Той свира мене. Тя огледа голямото пространство, двойното легло, туалетната, късият маркуч с крана и тръбата за отходната вода, това бяха единствените неща в помещението. Нямаше представа какво има предвид той. Сигурно ти е много скучно. Скучно. Та ми се опита да измисли начин как да му обясни. Нямаш нищо с което да се занимаваш. Ставам силен. Мъжът легна на пода до нея и започна да прави лицеви опори. Тя захласната наблюдаваше как мускулите му се напрягат и обтягат, докато се движеше бързо нагоре-надолу.
Накрая спря и хвърли поглед към стената. Изправи се, спусна се към нея, изви се и блъсна тялото си в твърдата повърхност. Направи това няколко пъти, като сменяше раменете, преди да се удари. Младата жена се втренчи в металните прати на решетката и забеляза, че те са се огънали леко. Не би им обърнала внимание, ако нарочно не търсеше щетите. Когато 927 спря да се блъска, отиде в предната част на клетката и започна отново да прави лицеви опори, като този път се държеше за решетката. Най-накрая се обърна и закрачи към центъра на кафеза. Внезапно приклекна и скочи високо във въздуха. Пръстите му уловиха металните прати на тавана, а тялото му увисна далече от пода, и там и с изумление видя, как той започна да прави набирания. Изглеждаше така, сякаш можеше да ги прави вечно, докато потта се стичаше по кожата му. После пусна решетката и грациозно се приземи на босите си крака, след което се обърна и я погледна. Ставам силен. Нищо чудно, че всички мъже от новите видове бяха огромни и дебелокожи. Вече не беше тайна за нея как са станали толкова мускулести и са се поддържали във форма, ако са правили тези неща през всичките години, затворени в килиите. Да, видях. Ще се къпя. Може да се обърнеш с гръб. Там и се подчини и се премести по-далеч от Маркуча. Чу как водата потече, последвана от странния звук на отлепване на велкро звезда. Прииска и се да се обърне, за да види какво е това, но се въздържа. Мъжът желаеше да се изкъпе, и тя предположи, че техните норми на поведение едва ли са по-различни от човешките. Шумът от течащата вода продължи известно време, след което спря. И отново чу същия звук на велкро. Звезда самозалепваща се лента. Б. Пере. Вече съм покрит. Там и се обърна, все още седнала на пода, и се сблъска с 927. Беше си измил тялото и косата му бе мокра. Видя го как се обръща и като се наведе пъхна нещо зад туалетната чиния. Какво сложи зад? Тя посочи. Сапун и дезодорант. Той приклекна, извади ги и ги показа. Сапунът висеше на малка връвчица, а флаконът на дезодоранта беше с размерите, пригодени за пътуване. Дават ни ги, за да се поддържаме чисти и да не миришем. Лошата миризма на телата ни прави раздразнителни. Поне ви осигуряват туалетна. Предполагам, че това е добре. Никой не почиства килиите ни. Ще ги убием, ако се приближат толкова близо до нас. Разбирам. Гадняриите, които я бяха домъкнали тук, не искаха да имат нищо общо с почистване на клетката му, ако той нямаше възможност да отиде до туалетната прилично. Мъжът се приближи и седна до Тами. Разкажи ми за новите видове. Всичко. Младата жена си пое дълбоко дъх. Започна да разказва всичко, което знаеше, като започна от първите новини, които бе гледала по телевизията. 927 я наблюдаваше с интерес, като непрекъснато и се усмихваше. И тя продължи да говори. Някой идва, тихо предупреди глас по радиостанцията. Валиант скочи от леглото и погледна към Джастис и Тайгър, които бързо се изправиха от пода, където бяха лежали. Мъжете веднага се преместиха далеч от входната врата. Джастис предупредително стрелна с поглед Валиант. Няма да ги убиваш или да ги нараниш така, че да не могат да говорят. Те знаят къде е Тами. Известно ми е, изръмжа тихо Валиант. Никой не иска повече от мен да я върнем обратно. Знам, но виждам гнева ти, приятелю. Разбирам те напълно. И аз щях да искам да ги унищожа, ако ми вземат жената. Ако имах жена. Просто ти напомням, в случай, че не можеш да разсъждаваш ясно. Имаме нужда от тях, за да ни кажат къде е Тами. И аз искам да ги убия, а тя дори не е моя половинка. Тайгър въздъхна. Те работят за Мерикъл, отвлякоха една от нашите жени и трябва да умрат за това. Тихо. Внезапно прошепна Валиант. Чувам, че автомобилът им идва. Навън, двигателят замря и се затръшна врата. Един човек закрачи по входната алея, обувките му явно бяха с меки подметки, издрънчаха ключове. След секунди езичето на ключалката щракна и вратата се отвори. Мъжът, който влезе вътре, беше около 20 годишен, облечен в бели дрехи, подобни на униформите на техниците от съоръженията за тестване. Валиант смъка потисна ръмженето си. Новодошлият закачи ключовете на един пирон в стената и затвори вратата след себе си. Изпъна ръце и се протегна, после се прозя и се обърна. Направи 5 крачки, преди да осъзнае, че не е сам. Замръзна на място.
Излизайки от съседната стая, Валиант, Тайгър и Джастис го обградиха незабавно. На секундата лицето на младежа се изкриви от ужас и от тялото му се разнесе воня. Да ви го начукам, изруга той. Няма да стане, колкото и да ни молиш, изръмжа Тайгър. Не си наш тип. Човекът пребледня. Какво искате? Ти знаеш какво искаме, озъби се Валиант. Къде е жена ми? По дяволите. Непознатият започна да се тресе и да се поти, докато се взираше в него, погледът му се плъзна по огромния нов вид, от главата до петите. Къде е Тами? Изрева зад него Джастис. Казвай бързо, защото на моя приятел ще му достави удоволствие да те накара да крещиш и да кървиш. Леглото в онази стая мирише силно на страха на жена му и той е много ядосен. Устата на мъжа се раздвижи, но от нея не излезе нищо. Валиант пристъпи напред и изрева, звукът изпълни стаята. Човекът се завъртя бързо, за да избяга, но изгуби равновесие и се строполи ужасен на пода. Писклив вик се откъсна от гърлото му, когато Валиант приклекна и го сграбчи за раменете, като внимаваше ногтите му да не се забият болезнено в тях. Къде е моята Тами? Изръмжа думите той и придърпа тялото на младежа по-близо до острите си зъби. В склада, изхлипа непознатият. Тя е в склада. Пусни го. Заповяда строго Джастис. Не му чупи костите. Той ще ни каже къде е, нали така, човеко? Мъжът рязко отправи поглед към Джастис и кимна ужасен. Ще го направя. Само го махнете от мен. Валиант го пусна и се отдръпна назад. Тресеше се от ярост. Беше завладян от желание да убива. Това беше човекът завлякал там и в склада, за да бъде хвърлена в клетка с един от новите видове за експериментален разплод. Трябваха му всички сили, за да не се нахвърли и да разкъса гърлото му. Все още ли е жива? Тайгър приближи тихо, за да увеличи страха му. Когато си тръгнах преди малко, беше жива. 927 не я беше чукал и не я беше убил. Джастис бързо се раздвижи и блокира Валиант, когато той направи крачка към мъжа на пода. Контролирай се. Поклати глава. Старая се. Озъби се Валиант. Джастис яростно изгледа непознатия. Как се казваш? Пит. Ще ни заведеш до този склад. Каква е системата за сигурност там? Колко пазачи го охраняват? Добре ли са въоръжени? Имаш предвид, колко мъже охраняват склада? Пит се втренчи в него. Николко. Само аз, майки доктора. Лъжа. Те никога няма да пазят съоръжение за тестване само с трима души. Пит обърна ужасения си поглед към котешките очи на мъжа, който се взираше в него. Това не е изпитателна лаборатория. Ние просто пренесохме едно от съществата от съоръженията за тестване в Колорадо. Докторът искаше да докараме повече от тях, но трябва да изчакаме, докато има достатъчно мъже на разположение, за да изградят още клетки, където да ги държим. За сега животното е само едно и ние тримата сме напълно достатъчни да се справим с него. Преди да ни отведеш до склада, ще ни кажеш къде в Колорадо се намира тази изпитателна лаборатория, нареди Джастис. Казвай, веднага. Валиант отново изрева. Мъжът на пода закима трескаво, ужасеният му поглед бе вторачен в изполина. Ще го направя. Всичко, което поискате. Само стой далеч от мен. И мъжът каза адреса. Джастис стрелна с поглед Тайгър, той кимна и измъкна от задния джоб на дънките си мобилен телефон. Повтори адреса на човека, който му се обади от среща, след което направи пауза. Колко от новите видове са затворени там? Каква е системата за сигурност? Те ще ме убият. Пит млъкна. Джастис изръмжа и плесна с ръце. От горния етаж слязоха още мъже и обкръжиха свитие на пода човек. Пит се втренчи в 8-те нови видове, които постепенно стесняваха кръга около него. Миризмата на страха му стана толкова силна, че Валиант почти можеше да я вкуси. Ще говориш ли или да започваме с пръстите на ръцете и краката ти? Удивително е, колко много кости могат да бъдат счупени, преди шокът от болката да убие човек. Джастис изръмжа, приближавайки все по-близо. Отговори на въпросите ми. Не го правете. Изхриптя Пит. Мамка му. Отдръпнете се от мен. Там трябва да има 82 мъже и 6 жени, освен ако някои от тях не са били преместени през последната седмица, откакто сме пристигнали тук. Охраната е непробиваема. Замълча. Продължавай. Озъби му се Валиант. Къде ще бъдат преместени?
Къде са разположени останалите съоръжения за тестване? Това не е така, изсъска човекът. Когато властите нахлуха в първите лаборатории, хората изпаднаха в паника. Намерихме една изоставена сграда и ни бяха необходими няколко месеца, докато подготвим новото място, за да има къде да ги заключим. Всички сме оплашени до смърт, че базата за изпитания ще бъде открита, затова искаме да се измъкнем оттам, колкото е възможно по-бързо. Но да се изградят достатъчно здрави клетки, които да държат вашия вид под ключ, изисква много време. Преместихме ги на адреса, който ви дадох и понякога заемаме някой от тях на малцината от останалите лекари, които не бяха арестувани. Аз нямам нищо общо с това и не знам нищо, освен че понякога няколко от тях изчезват, но по-късно ги връщат. Ще трябва да питате доктора къде отиват и кой разполага с тях. Той е шефът. Нищо не се върши без одобрението му. Името му е Адам Зенлит. Колко пазачи има? Къде са нашите хора? Държат ги под земята, на второ ниво. Някога там е било паркинг на два етажа, сега е превърнато в място, където настаниха тези копелета. Обикновено има около 12 човека охрана над земята и може би 6 на долното ниво. Нямам представа колко са лекарите и помощния персонал, но предполагам, че на смяна общо са 20. А дали има заложени експлозиви? Изръмжа Тайгър. Дяволите да ме вземат, ако знам. Пит свира мене. Не съм служител от сигурността. Просто помагам на доктора. Аз и Майк сме мускулите. Това е всичко. Ние само се грижим за 927, тестовете ги прави лично док. Ами тами. Валиант приближи още повече, като го фиксираше кръвнишки. Разкажи всичко. Хвърлихме я в клетката на 927. Мъжът преглътна мъчително. Той уби последните две жени, които вкарахме при него. Умъртви ги по ужасен начин. Той е луд. Но няма да убие вашата кучка. 927 унищожава нормалните хора, такива като мен. Изведнъж млъкна. Това прозвуча неправилно. Разбрахте ме какво искам да кажа. Той проби и се измъкна през преградата, зад която го държим, когато отваряме вратата на килията. Подуши многократно женската, а тя му бърбореше неспирно в опита си да му попречи да не я убие. После просто я отведе в леглото и си легна с нея. Когато тръгнах за насам, той я хранеше, дяволите да го вземат, късаше и месото на парчета. Беше много странно. Щом използва зъбите си, за да направи хапките толкова малки, че тя да може да се храни, и спи с нея, то би трябвало да се предположи и че ще я чука. Ние смятаме, че е гей. Спал е с нея. Валианто голи зъби. Мъжът потрепери. Е, през нощта става студено, а ние не му даваме одеяла. Спокойно. Нареди Джастис на Валиант. Не се е чифтосвал с нея. Погледна строго към Пит. Нали така? Той поклати глава. Казах ви. Мислим, че е гей. Какво означава това? Тайгър се намръщи. Човекът на пода се поколеба. Смятаме, че харесва мъже. А тя не е мъж, така че няма да й направи нищо. Тайгър се разсмя. Вие решихте, че след като не иска да се размножава с нея, той е привлечен физически от мъжете? Поклати глава. Замисляли ли сте се някога, че може би не иска да насилва жена? Усмивката му изчезна и той изръмжа. Изнасилването е ваша болест, не наша. Е, аз никога не съм сграбчвал жена и не съм и откъсвал главата, но той го направи. Пит удари по пода. И то на два пъти. Повярвайте ми, те бяха много горещи парчета. Бих ги изчукал с огромно удоволствие, ако някой ми ги беше подхвърлил. Дори не им проговори, преди да ги убие. Пит штракна с пръсти, просто така. Джастис се намръщи, погледът му се спря върху всеки от събратята му в помещението. Тайгър изруга тихо. Или е бил извън себе си от ярост, или е имал добра причина, за да убие безпомощните жени. Ще разберем за какво става въпрос. Джастис кимна мрачно и съсредоточи цялото си внимание върху пленника им. Пит, поемаме на пътешествие. Сега ще ни отведеш до мястото, където държите Тами. Ще го направя. Нямам друг избор. Само се отдръпнете. Смахване на ръка, Джастис даде знак на хората си да се отдалечат. Младежът пропълзя и се изправи на треперещите си крака. Хвърли поглед към Джастис, който очевидно бе водачът им. Искам имунитет срещу съдебно преследване от властите за отвличане и всичко останало, което ченгетата ще се опитат да ми лепнат.
Обещай ми, аз ще ви заведа право при 927. Джастис премигна няколко пъти, преди устните му бавно да се разтегнат в усмивка. Заклевам се, че ще ти дам имунитет според вашите закони. Има сделка. Хайде, заведи ни сега при жената и новия вид. Можеш да го направиш, нали? Да ми издействаш имунитет. Младежът се втренчи в него. Очите на Джастис се присвиха, усмивката му изчезна. Аз съм законът на новите видове. Аз съм правосъдието звезда. Мога да ти дам всичко, което пожелаеш. Това е правото на видовете, което няма нищо общо с вашия закон, освен ако аз кажа, че той действа. Имаш думата на Джастис Норт, че ако ни помогнеш, вашите ченията няма да те изпратят в затвора. А сега да вървим. Звезда Джастис, в превод от английски означава правосъдие. Б. П. Р. Разбира се, че не искам да влизам в затвора. Младежът кимна. Това просто е една добре платена работа. Ще се нуждая от малко пари, преди да започна да ви съдействам. Искам 100 бона. Изражението на Джастис стана още по-мрачно. Кимна рязко с глава. Имаш ги. Ще получиш сумата, след като си върнем обратно жената и когато се потвърди адреса на базата за тестване в Колорадо, който ни даде, и нашите хора са още вътре. Пит се ухили, вече изглеждаше по-малко уплашен. Разбирам. Да вървим тогава? Мястото не е много далеч от тук. Не, не съм дефектна. Засмя се Тами. Има много жени с моя ръст. Не исках да те обидя, промълви 927, като те накарах да си мислиш, че имаш физически недостатъци. Няма проблем. Виждала съм няколко от вашите жени и те наистина са високи. Разбирам начина ти на мислене. В сравнение с жените с среден ръст, аз съм ниска. Аз. Внезапно 927 се размърда, прекъсвайки думите й. В един миг скочи на крака и посегна към нея. Там яхна, когато я сграбчи за ръцете и я издърпа да стане права. В крайна сметка се оказа скрита зад огромното му тяло. В следващия момент той се напрегна и изръмжа към вратата на килията. По-възрастният мъж и майк се приближиха към входа на клетката. Младата жена се подаде иззад великана, за да ги види, преди 927 да я бутне отново зад себе си и с ръка да я прикове до гърба си. Той беше твърде широк и висок, за да има тя поглед към вратата. От гърлото му излезе още едно дълбоко и злобно ръмжене. Виждам, че я харесваш, изкиска се по-възрастният. Трябва да се размножаваш с нея, 927. Гласът на мъжа стана твърд. Ще накарам Майк да извади пистолета и да я застреля, ако не го направиш. Страх прониза Тами. Защо го правят? Да. Засмя се и Майк. Виж това оръжие. Бум. Док се умори от чакане, докато ти ухажваш жената. Просто я наведи напред и намери правилната дупка. Това не трябва да е прекалено трудно за теб. Знам, че обичаш мъжете, но може да се преструваш, че ти е приятно. Достатъчно. Възрастният човек въздъхна. Продължавам да твърдя, момче, че той не е хомосексуалист. В миналото се е чифтосвал с техните женски. Може би има проблеми само с човешките жени. Вероятно по-късно е осъзнал, че има влечение към мъжете. Това се случва. Имах братовчет, който на 30 обърна резбата. Ожени се и му се родиха 4 деца, преди да признае на съпругата си. 927. Възрастният мъж въздъхна шумно. Или се размножавай с нея, или се отдръпни от пътя, за да я убие Майк. Толкова е просто. Но ти като че ли я харесваш и съм убеден, че ще се чифтосаш с нея. Постъпваш така, само за да ме ядосаш. Разбирам го, но търпението ми е към края си. Нямам повече време за губене. Ще трябва да застреляте мен, предупреди 927, като гласът му се сниши до страховито ръмжене. Настъпи тишина. Най-накрая по-възрастният проговори. Ще обгазя клетката и когато излезеш извън строя, ще я имам. Не бих желал да го правя, защото сега нямам в наличност газ, но до края на деня ще ми доставят. Хайде, или се размножавай с нея, или се отмести. Ще ни пуснеш газ. 927 оголи зъби. Ще ни обгазява. Там и мъчително си пое въздух, ужасът и бе мигновен. Огромният новит обърна към нея глава и се вгледа в очите й. Искаш ли да се размножаваш с мен? По-късно ще те изкарат от тук, но ще бъдеш жива, докато той реши, че е научил онова, което желае. Ще те оковат и ще те боли. Така постъпваха с нашите жени.
Те викаха и пищяха. Понякога пускаха женските ни на други мъже, за да ги заплождат, и всичко започваше от начало. Такъв ли живот желаеш? Тя поклати глава. Определено не. Искаш ли да се отмести и да му позволя да те застреля? Изгуби ли всичките си надежди? Младата жена повторно поклати глава. Не съм готова да умра. Тогава ще трябва да ни пуснат газ. Това ще отнеме време, прошепна той. Там и се взря в очите му и кимна. Нека ни обгазят. 927 и се усмихна и се обърна към враговете си. Усмивката му изчезна, когато им каза. Поръчайте вашия газ. Това е единственият начин, по който ще я отделите от мен. Мамка му, изруга Майк. Док, разреши ми да стрелям по него. Сигурен съм, че няма да засегна жизнено важни органи и той ще се оправи. Това беше просто хитрост, за да го накарам да се размножава с нея. Ще сложим наркотик в храната му. Все някога ще поиска да яде или да пие. Спри водата в клетката. След като поеме медикамента, ще бъде принуден да се чифтоса с нея. Не исках да го упойвам за този експеримент, но той е твърде упорит. Ще се наложи да използваме лекарства, които да засилят половия му нагон. След като успеем да го накараме веднъж да се съвкупява с жената, възможно е после да го заставим да я опложда без да прибягваме повторно към медикаменти. Защо просто не им обгазим задниците, принудително да му вземем сперма и да я инжектираме в кучката, щом искаш да разбереш дали може да зачене кученца в утробата си. Нали вече се опитах да ви обясня. Възрастният мъж въздъхна тежко. Тествахме ги в продължение на години. Тяхната сперма е различна от нашата. Открихме, че по време на полуфакт сперматозоидите им са високоактивни, само ако мъжките са възбудени. Приръчна манипулация, ако спермата им се вземе насилствено, то броят на подвижните сперматозоиди е нищожен. Освен това имат и кратък живот, загиват много бързо, почти в рамките на минута. Така и не можем да разберем защо се получава това, дали защото е изложен на кислорода или има нещо общо с температурата на средата, за да решим ефективно проблема. Когато изоставихме съоръженията за изпитване, загубихме много от оборудването. Имам нужда от 927, за да я заплоди по естествен път. Тогава може би ще имаме шанс за успех. Защо не го накараш да го направи с техните кучки? Женските им не произвеждат нито една жизнеспособна яйцеклетка. Само мъжките имат способността да се възпроизвеждат. Трябва да проведа няколко разговора, за да поръчам необходимите лекарства и да разбера докъде сме стигнали с прехвърлянията. Утре идват хора, които ще разширят пространството и ще монтират още 4 клетки. Ако този тук не ще да се размножава с нея, може би другите мъжки ще го направят. Леле, ще я пуснеш и на петимата? Майк се разсмя. Мислиш ли, че тя ще оцелее? Нямам представа. Зависи, дали другите 4 ще я убият или не. Това е много важна работа. На кой му пука дали могат да се размножават? Възрастният мъж се поколеба. Преди много време загубихме умението да ги създаваме. Не бяхме в състояние да ги възпроизведем така, както го е направил лекарът, който ги сътвори. Всички опити се провалиха. Много по-бързо е да се справим с репродуктивните им проблеми, отколкото да започнем от нулата и да се опитваме да повторим начина, по който са били създадени. Пробвахме в продължение на години, но не постигнахме нищо. Ако харесвате парите, които ви плащаме, трябва да ни помогнете да разберем това. Когато разкриха действията на Miracle, всичките им активи бяха замразени. Ние почти изчерпахме средствата, които получихме, преди това да се случи. Наложи се да потърсим по-креативни начини за печелене на пари от тях и затова тази работа е с приоритет. Няма ли да е по-лесно, ако ги размножавате с обикновени кучки? Не, те са много агресивни и доминиращи, така са конструирани гените им. Според начина им на създаване е много по-просто, ако можем да ги размножаваме с човешките същества. Страхотно. Страхотно ще бъде, ако успеем да се справим с проблема и намерим кой от мъжките ще може да я заплоди. Тогава ще сме в състояние да размножим останалите мъжкари с човешки жени и в рамките на първата година ще имаме стотици нови продукти. Помисли за ръста на печалбата и колко бързо можем да заменим онези, които загубихме. През годините научихме много и няма да повторим същите грешки с малките. Новородените ще бъдат обучавани да изпълняват заповеди още от първия ден. Много готино. Това е повече за оцеляване.
Вероятно всички ние сме издирвани от полицията и ако не искаш да избягаш в някоя неизвестна страна от третия свят, където да продаваш дрънкулки на туристите, по-добре бързо се залавяй за работа, за да се справим с проблема. Това ще ти запази заплатата. По дяволите. Майк изглеждаше мрачен. Не знаех, че нещата са толкова зле. Нека да ги оставим насаме, докато се обаждам по телефона. Може би скоро ще се размножава с нея. От дълго време не се е чифтосвал с женска. Това беше още една причина да искам точно него. Съпротивата му трябва да е съвсем отслабнала. Там и ги чуваше да говорят, но вече не обръщаше внимание на думите им. Тя внимателно наблюдаваше 927. Тялото му най-накрая се отпусна и той махна ръката си от нея, след което се обърна и я погледна. Оплашена си. Бе подушил страха й. Няма да им позволя да те вземат. Това е заради нещата, които казаха. Ужасена погледна нагоре към него. Искат да създадат деца, които да обучават, за да им се подчиняват. А какво означава продукт? Знаеше отговора, но беше толкова потресена да го проумее, че и бе необходимо той да го потвърди. Ние сме продуктите. Чувал съм това и преди. Първо бяхме предназначени да помагаме при създаването на нови лекарства, които тестваха върху телата ни. Сега те винаги говорят за нуждата си от пари и се опитват да ни принуждават да се борим за тях, дори съм чувал да казват, че искат да ни продават. Често ги подслушвам и чух техния таен план да създадат много от нас, а младите няма да знаят нищо за жестоките им методи. Мислят си, че могат да ги заблудят да станат онова, което ние отказваме да бъдем. Това е ужасно. Изловещо. Мерзко. Болно. Безсърдечно. Тя спря, преди да започне да ругае. Ето защо нямах друг избор за онова, което сторих с жените. Аз видях какво правеха с нашите женски в продължение на години, опитвайки се да принудят телата им да се размножават. Твоето съзнание няма да може да издържи и крехкото ти тяло ще се пречупи. Жените ни са по-силни. Значи е истина, че си убил другите две, които са ти довели. Мислех, че само се опитват да ме сплашат. Той се поколеба. Те изпаднаха в ужас и започнаха да крещят, когато ме видяха. Плакаха и викаха. Рухнаха при вида ми. Знаех, че няма да издържат при размножаването или да са достатъчно силни да се изправят пред изпитанията. Щяха да ги прехвърлят от клетка в клетка, също като нашите жени по време на тестовете за разплод. Караха ги да се чифтосват с 8 или 9 от нас. Ако те откажеха и ние отказвахме. Повечето от тях са израснали в мъки и ние се опитвахме да ги защитаваме. Това поне беше някакъв малък контакт между нас и ние се отнасяхме добре помежду си. Женските ни имат много труден живот. Това, че умъртвих и двете безболезнено, беше милост от моя страна. Сега тяхното страдание щеше да е много по-голямо, отколкото някога са преживявали. Нашите жени ни споделиха какво са правили лекарите с телата им по време на тестовете. Той потръпна. Така или иначе, тези двете щяха да ги убият, ако бяха успели да оцелеят след размножаването и изпитанията. Самият аз бих предпочел да умра. Отнех им живота бързо и безболезнено. Това е за предпочитане пред мъченията, които щяха да ги доведат до лудост. Същото беше предвидил и за мен. 927 кимна мрачно. Ти си по-силна. Когато те вкараха тук, не се разкрещя и не заплака. Сви се в единия ъгъл и започна да ми говориш. Каза ми неща, които ме накараха да бъда сигурен, че си достатъчно силна, за да издържиш и разбрах, че си честна. Трябва да оцелееш и да дадеш необходимото време на Валиант, за да те намери. Няма да ти навредя и ще се отнасям към теб както към нашите жени, ако ни заставят да се размножаваме. Длъжна си да издържиш при тестването, когато те измъчват. А ако те отведат при други мъже, трябва да направиш същото, което стори с мен, да им говориш, а не да крещиш. Те ще подушат миризмата ми върху теб. Нужно е да поддържаш съзнанието си ясно. Жените ни го преживяват, защото ние ги утешаваме. Аз ще те утеша, Тами. Искаше и се да заплаче, с усилие се пребори с сълзите. Мъжът беше толкова спокоен, когато й обясняваше какъв ад може да й се наложи да изтърпи. 927 бавно се приближи. Тя не протестира, когато я вдигна на ръце, отиде до леглото и седна с нея в скута си. Плътно я обгърна и я притисна към топлото си тяло. Ще те пазя. Плачеш ли, маниче с красиви очи? Ти беше много силна.
Ще те прегърна и ще знаеш, че съм до теб. Благодаря. Та ми изгуби малката част от самоконтрола, който и бе останал. Притисна се към мъжа и тихо се разрида до гърдите му. Щяха да го принудят да се размножава с нея, планираха да докарат още нови видове и да я хвърлят на тях. Ако успееха с опита, щяха да й вземат бебето, все едно е кученце или котенце. Най-вероятно щяха да я използват многократно за разплод, докато станеше негодна за целите им и да я убият. Колко бебета ще изтръгнат от ръцете ми, преди да настъпи краят? Докато плачеше, взе решение. Щеше да бъде силна, да направи всичко, което е необходимо, но щеше да се бори, за да живее. Валиант щеше да я намери. Можеше и да не е скоро, но щеше да го направи. Просто трябваше да се моли да не забременее, ако се случеше най-лошото. Не искаше да даде на онези задници едно безпомощно бебе, което да измъчват. Глава 15. Сградата представляваше стар склад. На паркинга имаше само една кола. Наблизо нямаше други фирми или къщи. Две метални врати бяха единственият достъп до вътрешността, ако не се считаха прозорците, разположени високо горе, близо до покрива. На задната страна на зданието имаше стара подвижна рампа, поставена срещу плътна, метална гаражна врата. Екипът на новите видове бе спрял своя автомобил на километър и половина от мястото и бе дошъл до тук пеш, заедно с пленника. Пит се оплакваше на всяка крачка. Валиант беше готов да го убие, но Джастис нямаше да му позволи това удоволствие. Има само две врати, през които може да се влезе и излезе, но те са оборудвани с алармена инсталация, обясни тихо младежът. Няма никакви външни камери. Казах го вече. Не мога да разбера защо трябва да се промъкваме незабелязано към мястото. Джастис го стрелна с поглед. Мълчи, докато не ти кажа да си отвориш устата. Чудесно! Каза човекът. Правете каквото искате. Аз само имах желание да помогна. Тайгър даде знак на екипа и мъжете се втурнаха към предната част на склада, няколко от тях я заобиколиха и отидоха отзад. Не искаха да бъдат забелязани, докато не проникнат в сградата. Валиант се боеше, че двамата мъже вътре биха убили там и новия вид, който държаха в плен, ако им се отдаде тази възможност. Джастис погледна към Пит. Ще действаме експедитивно. Ти си най-отпред. Ще отвориш вратите бързо и ще останеш безмълвен. Ако се опиташ да направиш нещо, ще те убия или ще му позволя той да го свърши. Посочи към Валиант. Аз ще бъда твърде милостив. От гърлото на Валиант незабавно се откъсна тихо ръмжене. Искаше да нарани този човек зле за това, че бе докосвал Тами и бе помогнал да я доведат на това място. Нито Джастис, нито целият екип момчета щяха да спасят Пит, ако половинката му бе мъртва. Щеше да мине през тях, за да го убие. Разбирам. Младежът вонеше на страх. Искам парите, които ми обеща и не е нужно да продължаваш да ме заплашваш. Правя това, което пожелахте. Имунитет, нали? И 100 бона? Да, кимна Джастис. Вкарай ни вътре. Хайде, давай. Движеха се в пакет. Пропълзяха до предния вход. Пит набра кода, алармата бипна и той отвори една от металните врати. 8 тежко въоръжени нови видове и човекът тихо се вмъкнаха вътре. Младежът беше дал описание на вътрешното разпределение и Джастис, Валиант и Тайгър знаеха какво да очакват. В мига, в който влязоха в сградата, един от новите видове сграбчи Пит и опря нож до гърлото му. Да не си гъкнал. Изсъска мъжът тихо в ухото му. Младежът примигна и замръзна. Стисна устата си плътно затворена. Валиант с усилие се възпря да се втурне напред към разделителната стена, която му пречеше да види мястото, където би трябвало да бъде Тами. Той подуши въздуха и Джастис внезапно го хвана за ръката, като го стрелна с предупредителен поглед. Исполинът кимна, разбрал, че е необходимо да се действа предпазливо. Тайгър направи знак с пръсти във въздуха, с което показа на екипа да се разпръсне и да потърси човеците. Валиант успя да подуши два аромата, които идваха от една стая в близост до тях. Веднага след като момчетата, заедно с Тайгър, я обградиха, огромният вид се раздвижи. Тами. Пулсът му запрепуска, когато вдиша леката следа на нейния аромат. Сладката миризма на страха и го караше почти да полудее. Разкъсваше се от обвинения, че не е бил там да я защити. Колкото повече напредваха Джастис през склада, толкова ароматът и се усилваше. Когато минаха по край разделителната стена веднага съзряха металните прати на предната решетка на клетката.
Джастис незабавно протегна ръка и го хвана. Не го плаши. Върви бавно и запази спокойствие. Не знаем в какво състояние и не искаме да я нарани. Знам. Валиант с усилие потисна инстинктите си, знаеше колко нестабилен може да бъде държаният в плен вид и заради Тами не биваше да го предизвиква. Тялото срещу Тами се напрегна. Ръката на 927 замръзна на гърба и изведнъж той я повдигна. Мъжът беше силен. В следващия миг, както седеше, скочи на крака заедно с нея в прегръдките си. Тя подсмръкна и избърса сълзите си. Повдигна поглед към него. Какво става? 927 вдишваше дълбоко. Видя шока в очите му. Той я погледна. Подуших ги. Кого? Погледът му рязко се насочи към вратата на килията. Валиант, още един от моя вид. Тами изви глава, за да погледне през решетките към стъклената преграда, откъдето трябваше да влязат. Сърцето й запрепуска лудо и тя се размърда в обятията му. Пусни ме. Подушваш, Валиант? Сигурен ли си? Той кимна, наведе се и я сложи да стъпи на крака. Тами забеляза някакво движение и Валиант влезе в поле зрението й. Отдясно плътно до него, хванал го за ръка, вървеше Джастис. И двамата бяха облечени изцяло в черно. Косите им бяха изтеглени назад и завързани. Джастис държеше в другата си ръка пистолет, докато Валиант стискаше смъртоносен на вид нож. Тами се хвърли към стената на клетката. Валиант. Тя се удари в металните прати и протегна ръце през тях. Валиант се втурна напред, за да поеме дланите и в своите. Ножът издрънча на пода и изполинът посегна към младата жена. Облегна се на клетката, наведе глава и притисна лице до решетката, докато челата им се допряха в малкото пространство. Когато погледите им се срещнаха, златистите му очи изглеждаха подозрително влажни. Намерихте? Гласът му излезе дрезгав, задавен от вълнение. Знаех си, че ще го направиш. Сълзи се стичаха по бузите й, но тя не се опита да ги овладее. Огромният вид пусна ръцете й, пресегна се през решетките и обви лицето из длани. Палецът му избърса сълзите й. Едната му ръка се спусна надолу и стисна бедрото й. Тами си пожела да няма преграда, която да ги разделя. Искаше да я прегърне, но нямаше как. Ранена ли си? Добре съм. Просто бях оплашена. Младата жена внезапно си спомни, че не са сами. Обърна глава колкото да погледне зад себе си, към вътрешността на клетката, без да прекъсва контакта си с Валиант. 927 стоеше прав, точно там, където го бе оставила. Беше се втренчил в събратята си с разширени от любопитство и почуда очи. Стоеше напълно спокоен и неподвижен. Там и погледна към Валиант и Джастис, който бе застанал до него, с отпусната стойка и наблюдаваше 927. Това е 927, каза тихо Тами. 927, това са Валиант и Джастис Норд. Джастис е този, за когото ти разказах, че ръководи вашите хора. Казах ти, че ще ни намерят, когато им се отдаде такава възможност. Най-накрая лидерът на новите видове проговори. Името ми е Джастис, известен преди като 152. Ще ви измъкнем и двамата от клетката веднага след като момчетата обезоръжат двамата човеци, които са задържани в плен, и ни донесат ключовете. Джастис се изпъна. Погледът му не се отделяше от 927. Вече си свободен. Ние сме тук, за да те отведем у дома, при нашите хора. Ще бъдеш част от любящото и грижовно семейство, което сме си създали, и никога повече няма да бъдеш държан затворен. Ти си свободен мъж и няма да те наричат просто с номер. Ще имаш истинско име, по твой избор. Тами погледна към 927, за да види реакцията му. Той примигна бързо, когато очите му се напълниха с сълзи и наведе глава, докато тъмната коса скри лицето му. След това направи няколко дълбоки вдишвания и изглежда успя да постави емоциите си под контрол. Главата му се вдигна и той се втренчи в Джастис. Ще бъда много доволен да имам дом и име. Джастис се усмихна. Да имаш дом е нещо прекрасно. Ще бъдеш щастлив с нас и съм уверен, че ще си избереш хубаво име. Тами се бореше с сълзите, докато наблюдаваше чудото, което се случваше за 927, след като цял живот е бил затворник. Най-накрая щеше да познае свободата. Тя се усмихна и се загледа във Валиант. Пресегна се и го докосна по лицето. Обичам те толкова много. И аз те обичам, секси.
Огромният вид стрелна с поглед мъжа зад половинката си. После се взря в очите и чертите му се напрегнаха. Той навреди ли ти по някакъв начин? Не. Валиант се успокои, но продължаваше да докосва там и тя разбра защо. И двамата бяха благодарни, че отново са заедно. Тайгър се втурна от задната част на склада, докато тичаше нещо у него подрънкваше. И двамата идиоти са живи и под охрана. Имам ключовете за клетката. Той извади връзка ключове от джоба на бронираната си жилетка. Взря се в 927, преди да погледне към Джастис. Стабилен ли е? Трябва ли да се обадя за подкрепление с приспивателно? Няма нужда. Добре е. Джастис пое ключовете и пристъпи до вратата. Сега ще те освободя. Секунда след като вратата се отвори, Валиант влезе в клетката и грабната ми. Вдигна я на ръце и почти я задуши в мечешката си прегръдка, докато я извеждаше вън от килията. Тя въобще не възрази, само го прегърна здраво и отпусна глава на рамото му, за да види какво ще последва. Много е щастлив, че я вижда, засмя се Тайгър. Да, усмихна се и Джастис, след което насочи вниманието си към 927. Мъжът стоеше неподвижно вътре в килията си. Лидерът бавно влезе в клетката, на лицето му се изписа ужас. Мразя да влизам в тези кафези. Връщат толкова много лоши спомени. Спря от вътрешната страна до вратата. Готов ли си да напуснеш това място и да започнеш новия си живот? 927 се колебаеше. Наистина ли съм свободен от тук, от всичко това? Да. Отвън има още от нас, които те чакат, за да те поздравят. Ние ще ти помогнем да се научиш как да живееш извън решетките. Всички сме минали през това и знаем, че в началото е плашещо. Човешките същества трябваше да ни помогнат да се приспособим към новия начин на живот, но за теб ще бъде по-лесно, защото ние сме насреща. Ще те откараме у дома. 927 направи плаха стъпка, после още една, докато излезе от килията. Спря до тами. Валиант я пусна да стъпи на крака, след като тя тихо настоя. Вдигна поглед към новия вид, който можеше да я нарани, но не го беше направил. Усмихна му се, когато заговори тихо. Ти ми каза истината. Така е. Ти си свободен, прошепна тами. Валиант го огледа внимателно и му протегна ръка. Благодаря ти, че не си изторил зло. Тя е всичко за мен. Моето сърце и моята душа. Тя е причината да дишам. 927 погледна объркан протегнатата към него ръка. Ръкостискането е обичай, който научихме от хората, обясни Джастис. Пристъпи напред и стисна ръката на Валиант. Разтърсваме ръцете на мъжете като знак за уважение. 927 стисна ръката на Валиант. Пак заповядай. Отнасях се така, както бих искал другите да се държат с женските, грижих се за нея. Ти трябва да си много щастлив, щом си толкова много обичен. Валиант придърпа там и по-близо към себе си. Никога не съм бил по-щастлив в живота си. Аз съм Тайгър. Той пристъпи по-близо. Шеф съм на охраната на резервата. Това е мястото, където ще бъде домът ти, докато се приспособяваш към свободата. Ще ти хареса. Има огромни площи за разходка и всички елени стават за лов. Засмя се. Край на решетките, пълно е с дървета, докъдето поглед стига. Небето е красиво. Ще си направим събиране, ще пием отвратителна на вкус бира и ще наблюдаваме изгрева и залеза на слънцето. Ще се отвратиш от тази човешка напитка, но ще я пиеш, защото преживяването си струва. Ухили се. Ще видиш. 927 запримигва. Там и забеляза сълзите му, макар че до момента той успяваше да контролира емоциите си. Тя също се бореше с желанието си да заплаче. Дали мъжът бе виждал някога изгрева или залеза на слънцето? Дали някога е бил без стени около себе си, заобиколен с дървета, разпрострели се докъдето му стига погледа? Тя знаеше отговорите и те само й разбиваха сърцето. Още двама от новите видове влязоха бавно в помещението, сякаш се бояха от изплашения 927. Всеки от тях каза името си и се запозна с новия събрат. Той изглеждаше поразен от присъствието на толкова много себеподобни, или може би просто бе в шок от новопридобитата свобода. Там и го разбираше напълно. Тя стисна дланта на Валиант и се отдръпна леко. Дойде ти много да възприемеш всичко това на един път, нали? Погледът и срещна този на 927. Да.
Нормално е малко да се боиш, но ще бъде страхотно. Всички ще ти помагаме. Разбирам, че ти идва в повече, но ще действаме стъпка по стъпка. Тук всеки е твой приятел и ще се грижи за теб. Протегна му ръка. Аз ще вървя заедно с теб. Хвани ме за ръката. Не си сам. Валиант изръмжа. Там и се обърна към него и му се намръщи. Знаеше, че е властен, но дължеше на 927 достатъчно, за да му помогне в първите крачки при напускането на това отвратително място. Той бе направил същото за нея. Нямаше намерение да разстройва Валиант, но искаше да разбере постъпката й. Спомняш ли си твоя първи ден на свобода? Е, аз спомня първия ми ден в училище. Това беше нещо като един нов свят. Аз съм му приятелка. Ще го хвана за ръката, както ме държеше моята майка и ще го изведа навън. Обичам те, така че не дай да ревнуваш. Принадлежа ти напълно и съм много щастлива. Валиант се успокои. Усмивка раздели устните му. Училище. Сравняваш освобождаването с училище? Тя свира мене. Е, вие момчета, бяхте освободени от джифат. Бях затворена в училищната система 13 години от живота ми. Това е лека форма на ад. Но ти пропускаш най-важното. Всичко беше ново и страшно за мен. Моята майка ми държеше ръката и ме съпроводи до първата ми класна стая. Остана наоколо докато свикна. Това ме накара да се почувствам по-добре. Този е единственият ми спомен от нея. 927 не познава никой от вас, но прекара известно време с мен. Изведнъж Джастис се засмя. Тя играе ролята на негова майка. Тайгър намигна на новия си събрат. Щастливец. Имаш си мама. Какво? 927 изглеждаше объркан. Защитавате все едно си нейно дете. Валиант въздъхна. Добре дошъл в семейството, синко. Новите видове се разсмяха. Там им се намръщи и отпусна подадената ръка. Добре. 927 протегна длан и внезапно я сграбчи. Погледна надолу към нея и се усмихна. Благодаря ти. Ще се радвам да изляза навън заедно с теб. Там и също му се усмихна и го стисна за ръката. Стрелна Валиант с самодоволна усмивка и тръгна към изхода. 927 остана близо до нея. Тайгър и Джастис застанаха отпред и поведоха групата. Валиант приближи там и изотзад я хвана за другата ръка. Тя погледна нагоре към него, благодарна, че я е разбрал. Всички заедно поеха навън. Двамата нови видове хукнаха към мястото, където бяха паркирани джиповете, за да ги докарат пред склада. Там и погледна към тримата гадняри, които стояха оковани в белезници с други двама нови видове запазачи. Сега Пит, майки докторът изглеждаха доста оплашени от това, че те са тези, които са под контрола на други. Валиант изръмжа, когато там и се изправи пред пленниците, пусна ръката му и тази на 927 и пристъпи по-близо до тройката. Исполинът я спря, като я хвана за рамото. Къде отиваш? Младата жена се взря в него. Просто исках да поговоря с тях за секунда. Те са оковани, а и охраната ги пази, няма да ги изпусне, нали? Валиант се намръщи. Не си длъжна. Там и се вбеси. Нямам никакво намерение да говоря. Освободи се от хватката му. Приближи се до майки Пит и погледна нагоре към лицата на двамата мъже. Поколеба се само за секунда, преди да ритне силно Пит попищяла. Той изруга и заподскача на един крак. Тя се обърна към майки и го удари с коляно в топките. Той изпъшка силно, преви се на две и застена от болка. Там и застана пред доктора, протегна ръка, свали очилата му и ги хвърли. Изобщо не си направи труда да горите. Когато се отдръпна от тройката и се обърна, видя, че Валиант я беше зяпнал, очевидно шокиран. Срещна погледа му, свира мене и застана до него. Дължах им го. Кучка. Изстена майк превид. Исполинът се хвърли към него и го удари с юмрук по лицето. Младежът тупна тежко на земята и застена. Не дай да й говориш. Изръмжа гневно огромният вид. Имаш късмет, че не ми позволяват да те убия, иначе с удоволствие бих го сторил. Обърна се и пристъпи към Тами. Благодаря ти, Валиант. Той каза някои неща за дупките, които не ми харесват особено. Погали ръката му. Моят герой. Валиант се поколеба. По всяко време, Тами. Сега чувстваш ли се по-добре, след като ги изрита и хвърли очилата на единия? Тя се замисли. За миг се почувствах страхотно. Обърна се и се нахвърли върху възрастния мъж.
Дано изгниеш в ада, нещастен кучи син. Надявам се да ти дадат по 10 години за всеки ден, в който си мъчил онези бедни жени. Ти си отвратително чудовище. Лекарят се взря в нея, очите му се присвиха, тъй като тя му беше взела очилата. Изобщо няма да вляза в затвора. Мислиш ли? Там изсум тя. Ако не те затворят, ще те осъдят на смърт. Сигурен съм, че няма. Ще сключа сделка. Знам прекалено много. Изведнъж Джастис застана пред него. Така ли смяташ? Аз съм твърде ценен, за да не сключиш сделка с мен. Знам къде се намират две по-малки лаборатории за тестване. Там са затворени доста от вашия вид. За един дълъг момент лидерът на видовете остана мълчалив. Искаш ли пълен имунитет срещу информацията ти, според вашия закон? Мога да ти го дам. Имам това право. Не можеш да постъпиш така. Младата жена се възмути от дъното на душата си. Тихо, Тами. Джастис я стрелна с поглед. Знам какво правя. Спасяването на новите видове е от първостепенно значение. Тя затвори уста, но продължи да недоволства мълчаливо. Валиант я стисна за рамото. Тами се вгледа в спокойното изражение на лицето му изведнъж и просветна, че той щеше да е бесен, ако съществуваше реалната възможност някой от тези мъже да бъде освободен и да навреди на още някого. Накара я да разбере, че става нещо, с което не е наясно и трябва да се довери на Джастис. Да, отвърна възрастният човек. Настоявам за пълен имунитет за всички престъпления. Чудесно! Ще те отведем в резервата. Там ще ни разкажеш това, което искаме да знаем, и ще получиш пълен имунитет от съдебно преследване по всички точки на обвинението, според вашите закони. И аз искам същото, простена майка от земята. Ще ти го дам с удоволствие, ако информацията, която споделиш с нас, спаси живота на много от моите хора. Джастис го изгледа намръщено. По-добре да знаеш нещо полезно. Валиант хвана Тами, обърна я и я поведе надалеч от мъжете. Тя беше разярена, но си държеше езика зад зъбите, докато не се отдалечиха достатъчно от групичката. Ще им даде имунитет. Възможно ли е на тези кретени да им се размине за всичко онова, което са извършили? Изсъска думите, за да е сигурна, че другите няма да чуят. Огромният мъж се наведе и доближи лицето си на сантиметри от нейното. Джастис им дава точно това, което искат. Имунитет срещу човешката съдебна система. Очите му блестяха. Ще измъкне от тях всичко, което знаят, преди да ги запознае с законите на новите видове. Отне и няколко секунди, докато вникне в смисъла на казаното. Гневът и бързо стихна. Какво е наказанието за отвличане и малтретиране според вашите закони? Той я привлече в прегръдките си и я задържа. Устните му докоснаха ухото й. Ще бъдат държани под ключи рано или късно ще умрат. Ние имаме право да се защитаваме и да наказваме онези, които се поставят под ударите на закона ни. Като им се дава имунитет срещу човешката съдебна система, те принадлежат вече на нашата. Исполинът обърна глава, погледът му умишлено се фиксира върху Джастис Норт. Той ще прояви същото количество милост, каквото те показаха към теб и нашия народ. Когато и тя погледна към лидера им, бе радостна, че се намира в прегръдките на Валиант. Докато изучаваше красивия мъж, откри на лицето му изписан гняв, силен колкото нейния и почти съжали тези кретени. Докато правеше това, през съзнанието й премина всичко, което бе чула да казват, откакто ги срещна. Този стар лекар беше вършил ужасни неща с новите видове в продължение на много години. Двамата злодеи, които му помагаха, бяха заложили по 20 долара за това дали тя ще бъде изнасилена или убита. Съчувствието й към тях мигновено изчезна. Радвам се, призната ми. Заслужават си го. Неочаквано Валиант изръмжа. Неговият аромат е по теб. Чий? На 927. Огромният вид се отдръпна назад и се намръщи. Докосва ли те? Помирисвам го по цялото ти тяло. Казаха ми, че е спал върху теб. Защо? Гласът му стана по-дълбок. Защото беше студено. Но не ме е докосвал сексуално, Валиант. Кълна се. Той потисна избухливия си нрав. Имам нужда да върна моята миризма върху тялото ти. Тя замълча. Знаеше, че мирише особено и вероятно ароматът на друг върху нея и осъзнаването, че чужд мъж я бе докосвал, го караше да се държи грубо с 927. Колко далеч сме от резервата? Около половин час път.
Тогава всичко е наред. Ще се приберем вкъщи, ще се изкъпя и ще можеш да ме прегръщаш. И преди да се усетиш, отново ще мирише на теб. Валиант поклати глава и се обърна към Джастис, като му подвикна. Отиваме на разходка. Чувам вода. Джиповете ще пристигнат всеки момент. Лидерът се намръщи. Трябва да споделя мой аромат с половинката си. Сега. Настоя изполинът. Миризмата на друг мъж по нея направо ме владява. В продължение на няколко секунди Джастис съсредоточено се вглеждаше в него, след което рязко кимна. Разбирам. Ще изпратя единия от джиповете, а другият ще те чака. Само побързай. Благодаря. Валиант грабна внезапнота ми, вдигна я на ръце и бързо закрачи към дърветата. Тя обви ръце около врата му и се сгуши в прегръдката му. Какво означава да споделиш твой аромат с мен? Валиант, защо препускаме към гората? Той не отговори. Стигнаха до малка рекичка, недалеч от мястото, където останаха другите. Сложи я да стъпи на краката и протегна ръка към нея. Дай ми дрехите си. Тя зина от очудване. Искаш да правим секс точно сега ли? Тук? Сериозно? Не съм в подходящо настроение за това. Искам дрехите ти, за да ги изхвърля надалеч, въздъхна огромният вид. Какво ще облека тогава? Валиант започна да съблича собствените си дрехи. Моите. Това наистина ли е необходимо? Искаш ли да убия 927, защото миризмата му по теб ме довежда до лудост? Тами, в началото бях облегчен, че си добре, но не мога да бъда затворен с теб в малко пространство за продължително време, без това да ме разгневи. Ти си моя, а миришеш на друг мъж. Придвижването до резервата ще отнеме твърде много време за мен в опита да преборя купнежите си да те маркирам отново. Мамка му. Наистина ли? Той кимна, издърпа ризата над главата си и се наведе, за да събуе обувките си. Не мога да приема миризмата на чужд човек върху тялото ти. Това ме вбесява. Младата жена огледа района, не забеляза нищо друго, освен дървета и вода. Добре, но ако някой ме види гола, ще се почувствам неловко, а това ще ядоса мен. Валиант се ухили, изхлузвайки панталоните си. Ще ги пребия до кръв и ще им изтръгна очите, за да не могат да те гледат. Много смешно. Там и съблече всичко и остана гола. Половинката и също не спря да сваля дрехите си, докато всеки сантиметър от прекрасното му тяло не се разкри пред погледа й. Захласна се, вперила очи в него. Мъжът я възбуждаше всеки път, когато се изправеше пред нея гол, гледката беше толкова привлекателна. Погледът ѝ се задържа върху гърдите и мускулестите му ръце. Тами. Изръмжа той. Не ме гледай така, освен ако не искаш да те чукам веднага, точно тук. Тя с усилие откъсна поглед от тялото му. Няма да е добра идея, тъй като ни чакат. Измий се в рекичката. Много ми се иска аз да го направя, но ако сега те докосна, ще искам повече. Много повече. Там и влезе във водата. Беше ледена. Изми тялото си толкова добре, колкото можа. Валиант я чакаше на брега. Когато излезе от поточето, потръпна силно. Изполинът се усмихна, загледан в настръхналите й зърна. Прекрасно. Тя обви с ръце гърдите си, за да ги скрие от погледа му. Не съм възбудена. Замръзвам. Съжалявам. Засмя се той. Подаде и ризата и боксерките си, да ги облече. Те все още пазяха топлината на тялото му. Почувства се като малко дете в огромните му дрехи. Валиант бе облякал панталоните и обул обувките си. Той разтвори ръце, приближи се, прегърна я силно и започна да се трие в нея, зарови лице в шията й. Тя се засмя и го обгърна. Какво правиш? Гадил ме е. Връщам мой аромат върху теб. Когато сме в безопасност у дома, ще те съблека и ще маркирам всеки сантиметър от кожата ти. Ще ме маркираш ли? Какво предполага това? Много триене и докосване, изръмжа той. Грабна я на ръце и я притисна силно към гърдите си. Хайде да се връщаме. Джастис ни чака. Когато се отдалечиха от рекичката, там и погледна към купчината изхвърлени дрехи. Въздъхна. Харесвах си тези дрехи. О, добре де. Трябваше да признае пред себе си, че те вероятно щяха да й навяват само лоши спомени, ако бе настояла да не ги оставят в гората. Валиант я отнесе обратно пред склада. Единият от джиповете ги чакаше. Джастис, 927 и Тайгър стояха до него. Тримата пленници и петимата други нови видове бяха заминали.
Джастис се усмихна на двойката, когато излезе от гората. Сега по-добре ли е, Валиант? Много. Той му се усмихна. Тя мирише повече на мен, отколкото на него. Странна работа, въздъхна Тайгър. Обвързаните мъже придобиват манията жените им да носят само техния аромат и никакъв чужд. Сега всички ли имат приятелки? Обади се 927. Ще получа ли аз една? Джастис се разсмя. Ще бъдем щастливи да си намерим някоя, но само малцина от нас са открили своята половинка. Аз, например, нямам такава. Аз пък не искам. Тайгър изглеждаше ужасен. Те са дяволски сладки и редовният секс е хубаво нещо, но искам да запазя свободата си. Аз съм свободен. Изръмжа Валиант. Наистина ли? Тайгър извивежда. Искаш ли да дойдеш с мен на лов за цяла седмица? Знам, че обичаш да преследваш Елени. Няма да оставя там и за толкова дълго сама, но ще дойда, ако и тя дойде с мен. Точно каквото си мислих. По-рано би се съгласил на секундата. Сега, преди да направиш своя избор, най-напред трябва да помислиш за нея. Харесва ми да бъда просто себе си, да не зависи от друг. Сексът не е редовен, озъби му се Валиант. Това е невероятно пристрастяване и си струва всяка секунда, през която няма да преследваме Лени с теб. Времето прекарано с моята там е много по-хубаво. Не мога да повярвам. Засмя се Джастис. Добре казано, Валиант. Той се усмихна на 927. Не слушай, Тайгър. Половинката е нещо прекрасно. Уверен съм, че ще открия своята, когато настъпи подходящото време. Все още не си я намерил. Искаш ли половинка? Наклонил глава на една страна, 927 изучаваше Джастис с любопитство. Бих искал да имам приятелка, отвърна той, след като се поколеба малко. Но не ми остава време да се огледам. Ти си много зает, съгласи се 927. Там и ми обясни каква е твоята работа и всичко, което правиш за нас. Замълча за момент. Ще откриеш ли откъде ме докараха и да освободиш останалите? Да, обеща Джастис. Вече действаме по въпроса. Ще направим каквото е необходимо, за да ги доведем у дома. Бих искал да бъда там, когато ги намерите. Джастис се поколеба. Ще видим. Първо трябва да се върнем в резервата. Не обичаме да бъдем твърде дълго далеч от дома и обикновено имаме човешка охрана със себе си. Това е целеви екип, който мога да контролирам. Не искахме да е част от тази мисия, тъй като не бяхме сигурни какво ще ни се наложи да направим, за да ви измъкнем. Не желаях момчетата да се почувстват неудобно или да се разкъсват между лоялността към собствения им вид и нашия. Някои от човеците, които не работят с нас, ни мразят и изпитват страх от новите видове. Повечето от хората не го правят, но онези, които имат тази склонност, се опитват да ни убият, когато им се отдаде шанс. Уязвими сме към атаки, без допълнително подкрепление. Когато сме в резервата сме в безопасност, но във външния свят нещата стоят различно. Мисля, че разбирам, кимна 927. Валиант седна в джипа с Тами в скута си. Не я пускаше от прегръдките си, но тя нямаше нищо против ръцете му, обвити около нея. Притисна се в него. Тайгър шофираше, а 927 седеше на пътническата седалка до него. Събратята му искаха по време на пътя той да има най-добър изглед към света, който бе пропуснал да види. Джастис седна на задната седалка. Бе взел със себе си лаптопа и мобилния си телефон. Събуси обувките и съблече ризата си, за да му е по-удобно, преди да започне да говори тихо по телефона, докато гледаше нещо на екрана на компютъра. Там и осъзна, че той никога не престава да работи. Тя извърна глава, за да погледне напред. 927 се бе ухилил широко, докато наблюдаваше с истинско изумление света през прозореца. Младата жена се усмихна и съсредоточи цялото си внимание върху Валиант. Отчасти се радвам, че това се случи. Валиант изръмжа. Ужас изкриви красивите черти на лицето му. Аз не. Малко се боях да се омъжа. Ти толкова много държеше на брака ни и аз се почувствах така, сякаш се впускаме в него прекалено бързо. Но научих нещо от всичко, което ми се случи. Искам да се омъжа за теб и да прекараме всеки ден до края на живота си заедно. Дори искам да имаме дете. Най-малко три. Само три. Той се засмя. Аз си мислех да опитваме до 8. Стига бе. Ахна тя.
8. Майтапиш ли се? Да, шегувам се, разсмя се изполинът. Благодаря, изрече усмихната. Та, както вече казах, не се боя повече. Мисълта, че ще умра и страхът, че никога няма да те видя отново, наистина ме накараха да осъзная колко много те обичам и че искам бъдещето ми да бъде с теб. Добре. Сега сърцето ти, тялото ти и твоят закон ще знаят, че ми принадлежиш завинаги. Да. Прокара пръсти през косата му. Ще се оженим при първата възможност, която имаме. Утре, обади се Джастис. Валиант и Тами едновременно се обърнаха към него и той им се усмихна. Току-що научих от моя екип. Разрешителното ви е пристигнало. Ако искате, можете да планирате сватбата си за утре. Все още ще съм тук. Отложих всичко запланувано за няколко дни, за да бъда на разположение по време на тази криза. Искам да присъствам докато планираме нападението в Колорадо. Утре е идеално, засмя се щастливо Валиант. Утре е идеално, съгласи се и Тами, прегърна го здраво, зарови нос в шията му и се притисна към половинката си. Беше толкова ужасена, че никога няма да го види отново и сега знаеше точно какво иска. Него. Огромният мъж затвори очи, вдъхвайки аромата й, а ръцете му отказваха да я освободят. Тя седеше в скута му, в безопасност, и за пореден път осъзна какво чудо беше тя за него. Всички неща, които биха могли да се объркат, започнаха да се прокрадват в мислите му. Тя можеше да умре, но освободеният мъжкар на предната седелка можеше да я принуди да се размножава с него и да я убие. Когато нахлуха в сградата, имаше вероятност човешките мъже да са заложили експлозиви около клетката и да я взривят, когато ги видеха. Щеше да е мъртва, преди да стигне до нея, и това би разкъсало сърцето му. Валиант. Там и прекъсна мрачните му мисли и той отвори очи, за да се взре дълбоко в нейните, които бяха толкова красиви. Малките й пръсти се плъзнаха в косата му и тя го погали по главата. Всичко е наред. Изглеждаш много ядосен, но аз съм добре. Ето ме тук, с теб. Никога не ме оставяй. Никога. Отвърна му с усмивка. Той я придърпа по-плътно до гърдите си и я целуна по челото. Знаеше, че никога не би оцелял, ако я бе загубил. Глава 16. Не. Там и изгледа нацупено Валиант. Казах на Джастис, че ще отида. Той отвърна на погледа й. Но ние ще се женим днес, не помниш ли? Ще се върнем до тогава. Мъжът се намръщи. Тами, Джастис лично ме помоли да отида с тях. Моля те да ме разбереш. Ние всички му дължим толкова много. А иска толкова малко от мен. Когато те отвлякоха, той направи всичко възможно, за да се върнеш при мен. Помоли ме и аз не можах да му откажа. Тя кимна. Изглеждам дребнава, когато поставяш въпроса по този начин, нали? Той пристъпи напред и я придърпа в прегръдките си. Не е дребнаво да се чувстваш разочарована, че няма да се оженим днес. Но утре няма да ни спре нищо. С хеликоптерите, в рамките на час, ще стигнем до Колорадо и до сутринта трябва да съм обратно тук. Бъди много внимателен и се върни при мен. Изрече Тами. Винаги ще се връщам при теб. Дали ще бъде опасно? Валиант се поколеба. Мястото е охранявано много добре. Там държат 90 от нашите хора, Тами. Също като 927. Разбирам. И той ли ще дойде? Джастис реши да не го взимаме. Мъжът току-що излезе от клетката. А ние ще имаме нужда от контрола и уменията, които придобихме след като бяхме освободени. 927 се разсърди, но не разбра. Най-важното е нашите хора да бъдат свободни. Знаеш ли дали оня идиот, лудият доктор, е казал на Джастис къде са другите бази? Да. Работи се по въпроса. Ние ще намерим нашите хора и ще ги освободим. Ние. И ти ли ще участваш? Той се поколеба. Не. Тази мисия ще ми бъде единствената. Откакто те срещнах, се укротих. Но Джастис се притеснява, че мястото може да е заредено с експлозиви. Сетивата ми са по-изострени, отколкото на повечето видове и той има нужда от мен в екипа за тази задача. Лекарът, който заловихме, не е сигурен дали клетките са минирани. Смятам да се грижа за теб и това ще е последният път, когато ще рискувам живота си. Просто имам нужда да направя нещо, тъй като чувствам, че му го дължа за всичко, което стори, за да се върнеш при мен. Ще работя с някои от останалите момчета от дивата зона, които са като мен, имат силно обоняние, за да ги обуча.
така Джастис ще може да ги взима с себе си, ако се нуждае от помощ в бъдеще. Експлозиви. Скова я страх, щом си представи какво може да се случи. Ето защо трябва да отида. Мога да ги подуша. Ще бъда в безопасност. Добре, съгласи се тя. Нощта прекарана далеч от теб беше ужасна и не желая тя да се повтаря. Но друг мъж те е държал в обятията си. Не скри ревността си. Беше студено, а и в действителност нямах право на избор. Имаше само едно легло и бях много уплашена. Нямах намерение да се боря с него, Валиант. И съм много щастлива, че не ми счупи врата или че не ме докосна по лошия начин. Аз съм все още ядосен. Неприятно ми е, че те е държал и някой друг, освен мен. Обичам те. Не бъди ревнив. Знам това. Ще отсъствам за кратко време. Ще летим до там и потъмно ще атакуваме. Само вие ли ще бъдете? Не. Поклати глава. Ще има и отряд с специално предназначение. Така постъпват винаги. Джастис каза, че познава хората и от двете команди, които ще работят с нас. Спомена, че са добри мъже, на които им е възложено да ни помагат. Действат по заповед на Министерството на правосъдието. До сутринта ще се върна. Ще ми се обадиш ли, след като всичко свърши, за да ме уведомиш, че си добре? Много се притеснявам за теб. Ще ти се обадя. Джастис винаги носи у себе си телефон. Наредено ми е да не се отделям от него. Да. Там и се усмихна. Той винаги носи с себе си телефон и лаптоп. Трябва да тръгвам. Валиант се наведе и я целуна по устните. Младата жена го сграбчи за фланелката и го придърпа към себе си, разтвори устните му със своите и задълбочи целувката. Езиците им се преплетоха. Валиант изръмжа и я притисна силно. Там и се усмихна вътрешно. Това беше едно от нещата, които обичаше от този огромен мъж, една целувка и беше готов да я отведе в леглото. Валиант се отдръпна. Присвитите му очи блестяха. Направи го нарочно. Направих нарочно кое? Опита се да звучи невинно. Той хвана руката и я притисна към предната част на черните си панталони. Това. Там и потри твърдата му мъжественост. Той изпъшка и притисна слабините си по-близо до дланта й. Младата жена стисна ерекцията през панталоните му, посегна и със свободната си рука свали ципа, след което разкопча горното копче. Тами. Изстена изполинът. Имаш още няколко минути. Избута надолу дънките и бельото му. После вдигна полата, смъкна надолу бикините си и ги изрита. Вземи ме. Валиант я сграбчи за бедрата и я вдигна. Тя уви крака около голите му хълбуци. Тялото й бе вече готово, когато мъжът бързо проникна в нея. Стиснал здраво в шепи до пето й, затласка силно и бързо във влажната сърцевина. Там и притисна лице към гърдите му, стенейки високо срещу тениската му, като пожела това да бъде неговата кожа. С помощта на ръцете си, които обгръщаха раменете му, тя задвижи бедра, като внимаваше членът му да се забива в нея така, че да й доставя най-сладкото удоволствие. В мига, когато кулминацията я връхлетя, изкрещя името му. В същата секунда с силен рев свърши и Валиант. После притисна отпуснатото и задоволено тяло до своето. Ето така трябва да си казваме довиждане, винаги. Засмя се Тами. Съгласен съм. Отвърна и с усмивка. Младата жена вдигна лице и също му се усмихна. Просто се върни при мен невредим. Огромният мъж отново я целуна по устата. Когато устните им се отделиха, той допря нос до нейния и те се взряха в очите си. Притежавам всичко, за което си струва да живея. Имам теб. Ще бъда много внимателен. На вратата се звънна. Валиант въздъхна. Тя отключи глезените си от хълбуците му. Той излезе от тялото и я сложи да стъпи на крака. Там и се разсмя, докато наблюдаваше как Валиант оправя дрехите си и отива да отвори. Тя не трябваше да се притеснява за своето облекло. Пусна полата надолу и прикри липсата на бикините си. В коридора стоеше Тайгър. Да разбирам ли от силните шумове, които чух от асансьора, че вие двамата се сбогувате? Ухили се доволно. Чул си ни. Там и се изчерви. Всички в сградата чуха. С нетърпение очакваме деня, когато Джастис ще ви разреши да заживеете в дома на Валиант. Къщата му е отделно в гората и достатъчно надалеч, за да не разбираме кога вие двамата правите секс. Тайгър се вгледа в своя събрат. Готов ли си сега, когато по подходящ начин каза довиждане на своята половинка?
Валиант се наведе и вдигна нещо от пода. Сега вече съм. И се усмихна. Отиде до там и й подаде бикините, които бе изритала. Пази ги, докато ме няма, така ще си мисля как ще ги разкъсам, когато се върна. Обичам те. Тайгър се засмя. Тами не му обърна внимание, беше много засрамена. Постави длан върху гърдите на Валиант, там, където биеше сърцето му. Аз също те обичам. Бързо се връщай вкъщи при мен. Остана на място и изпрати с поглед мъжете. Пред вратата вече нямаше охрана на пост. Бяха хванали доносника, който предаваше информация за Джастис и заставащото в резервата. Всички знаеха, че тя принадлежи на Валиант и никой нямаше да я притеснява. Освен това вярваха, че няма да напусне хотела без придружител, тъй като някои обитатели на дивата зона представляваха опасност за нея поради нестабилното си психическо състояние. Чарли Артцола никога повече нямаше да бъде проблем. Така и бяха казали. Затвори и заключи вратата, чудейки се за части от секундата дали адвокатът бе мъртъв. Мислено свира мене. В действителност, изобщо не я интересуваше неговата съдба, след като нямаше повече да създава проблеми. Джастис я бе уверил в това. Минаваше полунощ, когато телефонът иззвъня. Там и се хвърли към него. Валиант. Откъде знаеш, че съм аз? Дълбокият му глас прозвуча развеселено. Защото никой друг не би ме потърсил в този късен час, а и ти ми обеща, че ще се обадиш. Добре ли си? Как вървят нещата? Освободихте ли ги? Всички ли са добре? По-бавно. Засмя се Валиант. Добре съм. Имаме няколко ранени, но те ще се оправят. Спасихме всички. Не ни очакваха тук и тъй като беше през нощта, охраната бе малобройна. Човеците бягаха, вместо да се опитват да убият нашите хора преди да успеем да стигнем до тях. Спасяването им се оказа доста лесно. Там и въздъхна с облегчение. Притеснявах се. Знам. Благодаря ти, че те е грижа, това означава много за мен. В рамките на следващите 12 часа ще ги транспортираме до резервата. Разполагаме само с 2 хеликоптера и ще трябва да направим няколко курса. Джастис не иска да ги травмира още повече с дълго пътуване, а и не искаме да ги излагаме на външния свят, като наемем по-голям самолет, за да ги транспортираме наведнъж. Прекалено много въпроси и твърде много бюрокрация. Оставам тук докато евакуираме и последната група. Лягай и си почивай, секси. Ще се прибера утре по обяд. Добре. Липсваш ми. И ти ми липсваш. Обичам те. И аз те обичам. Там и затвори натъжена, отсъствието му и действаше зле. Би дала всичко сега да изтегнат до нея, в леглото. Не можеше да повярва колко се бе пристрастила към него. Измъкна се от кревата и отиде до туалетната. На вратата се позвани. Там и погледна към часовника и се намръщи, беше малко след полунощ. Навлече халата и през антрето се отправи към хола. Притесни се, тъй като знаеше, че отвън в коридора вече няма пазач. Пристъпи към вратата, прехапала устни. Кой е там? Бриз. Донесох сладолед. Знам, че Валиант не е тук и си помислих, че няма да успееш да заспиш. Може ли да вляза? Там и отключи и отвори вратата. Усмихна се на високата брюнетка. Влизай. Радвам се да те видя. Сладолед ли каза? Гостенката пристъпи вътре, в ръцете си държеше покрит поднос. Не какъв да е сладолед. Донесох двойно полет и шоколадови мелби. Ели ме научи да ги правя. Вътре има и парчета брауни звезда. Усмихна се натам и от своята висота. Сигурна ли си, че нямаш нищо против късното ми посещение? Звезда традиционен шоколадов сладкиш в американската кухня. Б. Пере. Да. Наистина се радвам, че си тук. Съмнявам се, че ще заспя. Валиант току-що ми се обади. Как е минало? Брис остави подноса на масичката за кафе и вдигна капака. Седна на дивана и подаде натам и лъжичка, увита в салфетка. Все още не съм чула нищо. Валиант каза, че са ги спасили и всички са добре. Имало няколко ранени, но нямало опасност за живота им. Толкова съм щастлива да го чуя. Трябва да взема мерки за настаняването на половин дозина жени, които са били държани там. Там и се поколеба, не беше сигурна дали е удобно да попита, но искаше и тя да направи нещо. Имаш ли нужда от помощ? С удоволствие бих я приела. Там и повдигна мелбата и я разгледа. Очите й се разшириха. Благодаря ти много. Леле, това просто е. Еха,
Погледни всичкия този шоколад. Това орехи ли са? Да. Обичам орехи и брауни. И шоколадова глазура. Опитай я. И с малки парченца шоколад. Много е вкусно. Благодарности също и на Ели. Направи пауза. Можеш ли да ядеш шоколад? Валиант каза, че му ставало лошо от него. На някои видове им прилошава, на други – не. Усмихна се и загреба пълна лъжичка, а по лицето й се изписа удоволствие. Аз го обичам. Валиант мълчаливо наблюдаваше как шестте жени минават покрай него, водени от дребна човешка жена. Погледът му я проследи. Косата й веднага грабваше вниманието. Тя беше червена като пламък, вдигната на опашка, която стигаше почти до задника й. Непознатата заведе женските видове до хеликоптера, който ги чакаше, и те се качиха вътре. Валиант се намръщи. Обърна се и погледна към Тайгър. Коя е малката човешка жена с огнената коса? Приятелят му погледна към хеликоптера, непознатата се виждаше ясно, тъй като вратите все още бяха отворени. Тя провери предпазния колан на всяка една от шестте видове, преди да заеме място на последната седалка. Пилотът затвори страничната врата и се качи в кабината. Това е Джеси Дюпре. Обикновено участва в акциите, когато открием някоя от нашите жени, подаръци. Част е от човешкия екип с специално предназначение, отпуснат ни от правителството. Успокоява жените ни, когато ги намерим. Изненадан съм, че е тук. Обикновено се занимава само с онези, които са били продадени. Човек би си помислил, че тя ще се бои от нашите жени. Толкова е дребна в сравнение с тях. Тайгър вдигна рамене. Не знам каква е задачата й, но я изпращат винаги, когато открием жена, подарък. Нямам представа защо сега е тук, тъй като тези не са били продадени, а само държани за тестове. Повикахме хората от екипа, а решението да я вземат със себе си бе тяхно. Валиант кимна. Ще лети с тях до резервата. И останалата част от екипа или ще идва? Не. Само тя. Настоя лично да ги съпроводи и да ги настани. Писна ми да споря с нея, така че се съгласих да дойде. Може да е дребна, но устата й е голяма. Джастис не е ли против? Не знам. Свира ме не Тайгър. Все още е вътре с човешките екипи, за да им благодари за помощта и да изгладят подробностите. Още не е успял да се срещне с нея, късметлия. Безпощадна е като си отвори устата. Той ще хване последния полет с нас. Погледна часовника си. Искаш ли храна? Човеците доставиха пици за всички. Имат невероятен вкус. Бих хапнал. Кимна Валиант. Иска ми се да науча повече за храната на хората. Не мисля, че натам и доставя удоволствие да ме наблюдава как ям. Забелязал съм, че избягва да ме поглежда по време на хранене. Нека позная. Засмя се Тайгър. Полусурово месо. Да, повечето човешки същества се отвръщават от него. Ще се насладиш на пицата. Много е вкусна. Половинката ти също ще я хареса. Мисля, че всички хора я предпочитат, както ние месото. Повдигна рамене. Всичко върху нея е нарязано на малки парченца, за да могат по-лесно да я ядат с плоските си зъби. Валиант тръгна след приятеля си. Когато имаме бебе би било добре да го храня с това. Да. Те вероятно са нарязали всичко наситно, заради малките си усти. Непременно трябва да опитам тази храна. Там и ще бъде доволна, че се подготвям за бащинството. Тайгър го потупа по гърба. Ти си добър съпруг, мой човек. Ще се постарая да бъда. Валиант тъгуваше за Тами. Беше нетърпелив да се върне у дома, за да се ожени за нея и да й свали бельото. Можеше и в обратен ред. В 5.10 сутринта джоба на Брис иззвъня. И двете жени подскочиха. Точно гледаха филм на ужасите по телевизията. Тами се засмя. Ухилена, гостенката й бръкна в джоба си и извади мобилен телефон. Тук е Брис. Заслуша се. Тръгвам веднага. Благодаря. Затвори, изправи се и се обърна към приятелката си. Трябва да тръгвам. Хеликоптерът ще кацне след 20 минути. Транспортира освободените ни жени. Постигнахме договореност да живеят тук, в хотела. Очертава се дълга сутрин. Не знам колко е зле състоянието им. Бях избрана за тази работа, а не съм много добра в общуването с жени, изпаднали в шок. И аз бях така, когато ме спасиха. Не сме подготвени да се справяме с току-що освободените. Обикновено ги изпращаме на друго място, но сега нещата се случиха твърде бързо и Джастис реши, че тук ще бъдат по-щастливи.
Навярно е прав. Ще ми се да имах известен опит в тази дейност. Всичко, на което мога да разчитам, са спомените ми от хората, които се грижеха за мен. Там и също се изправи. Още ли се нуждаеш от помощ? Не ти я предложих просто от любезност. Ти ни съдейства за списъка с дрехи, които трябваше да поръчаме за тях. Искаш ли да помогнеш при посрещането и при настаняването им? С удоволствие. И без това няма да спя. Вече е сутрин. Там и се усмихна. Мога ли да дойда с теб? Нямам какво да правя, освен да чакам Валиант да се върне. А и няма да заспя докато не си дойде. Да, ще се радвам. Дай ми 2 минути да облека някакви дрехи, да прекарам четка през косата си и да си измия зъбите. Може ли да използвам туалетната? Чувствай се като у дома си. До тази стая има още една баня. Последвай ме. Там и се разбърза. Нахлузи един от захвърлените пуловери на Валиант, който миришеше на чисто. Искаше да носи аромата му и се надяваше жените да я приемат по-лесно. Обу черни памучни панталони. Използва туалетната, изми си зъбите и си среса косата. Гостенката я подуши и се засмя. Умна си. Заради пуловера ли? Хрумна ми, когато го съзрях захвърлен върху облегалката на един стол. Мисля, че Валиант го носеше преди 2 дни. Да приема ли, че все още усещаш миризмата му върху него? Слабо, но достатъчно. Миришеш на Валиант. Те ще видят, че си човек, външността ти те издава, но ще те възприемат като по-малка заплаха. Добре. И така, къде отиваме? Там и обуе спадрили и взе ключа за апартамента. Мушна го отпред в сутиена си, тъй като нямаше джобове, а чантата само щеше да й пречи. Ще ги посрещнем на хеликоптерната площадка. Разполагаме с микробус, готов да ни откара до там. Разнесохте ли по стаите дрехите, които поръчахме? Да. Направихме го веднага. Облеклата и храната ще ги чакат. Напълно окомплектовахме всяко помещение, поставихме също и почистващи препарати за телата им. Звучи добре. Хайде да вървим. Там и никога преди не бе виждала толкова много мъже от новите видове на едно място. Те почти бяха изпълнили старото фоайе на хотела. Когато двете излязоха от асансьора, всички разговори секнаха. Там и направи няколко крачки и спря, когато Брис стори същото. Младата жена погледна към по-високата си спътничка. Какво става? Високата брюнетка внезапно изръмжа и се обърна. Там и видя един мъж бързо да се приближава към тях. Други двама го следваха по петите. И тримата нови видове изглеждаха разгневени. Брис пристъпи и застана между идващите насреща мъже и Там и. Какво искате? Звучеше ядосано. Отмести се. Озъби се единият в отговор. Назад. Изръмжа дълбоко Брис. Тя е с мен. Там и нервно загледа тримата мъже. Осъзна, че помещението бе потънало в мъртва тишина. Там имаше най-малко 30 нови видове, но никой от тях не проговаряше. Огледа се, но не забеляза нито едно познато лице. Погледът ти се върна обратно върху този, който бе най-агресивен. Има ли някакъв проблем? Брюнетката се намръщи. Тя е човек. Острите му зъби блеснаха към Тами, когато пристъпи още една крачка. Брис застана на пътя му с вдигнати напред длани. Тя е човек, който живее тук с един от нашите мъже. Тя му принадлежи и той ще те направи на пихтия, ако се приближиш още малко към нея. Джастис Норт я покани да живее с нас. Тя е една от нас, въпреки, че е човек. Давам си сметка, че като примат, обонянието ти не е толкова силно, но тя му принадлежи. Мъжът изръмжа отново, същото сториха и двамата зад него. Там и усети опасност. Пое си дълбоко дъх и опита да успокои страха си, защото Валиант винаги и казваше, че неговият вид може да го подуши. Вдигна брадичка. Успокойте се. Не съм враг. Беше горда, че гласът ѝ прозвуча силно и не се разтрепери както ръцете ѝ. Какво става тук? Проговори внезапно 927. Той безшумно приближи зад двете жени. Там и се обърна, погледна го и му се усмихна, чувствайки малко облегчение да го види там. Предполагам, че не ме харесват. 927 изръмжа гневно към мъжете. Пристъпи напред и застана редом до Брис. Брюнетката изглеждаше притеснена, когато погледна към новодошлия и тялото и се напрегна още повече. 927 дори не я удостои с поглед. Продължаваше да се взира предизвикателно в тримата. Тя е причината вие да сте свободни.
Доктор Зенли тя беше отвлякал и половинката я проследи до мен. Не е като хората, които познаваме, 861. Разкарайте се. Жената е от нашето семейство. 927 огледа помещението, срещна любопитните погледи на всеки един от присъстващите и гласът му се извиси. Тя е от семейството и е приятел. Човеците никога няма да са ни семейство, изръмжа 861. Чувствам се обиден, що ме погледна. Преодолей го. Озъби му се Бриз. Тя няма да се махне. Живее тук. Същото важи и за още една човешка жена, която е половинка на един от нашите. Ето, подошия. Тя принадлежи на мъж от видовете. 861 пристъпи по-близо и вдъхна дълбоко. Намръщи се и приближи още. Високата брюнетка отстъпи назад, за да предпази там и да не я докосне. Мъжът подуши отново и се дръпна назад. Това не ми харесва. Не е и нужно. Тя е тук и нищо лошо няма да й се случи. Къде е вашата благодарност? Щяхме да бъдем все още заключени в клетките, ако не беше любовта на половинката и към нея и нашия народ не му беше помогнал да я намери. Покажете уважение. Нареди грубо 927. Към хората, никога. Изръмжа 861. Бриз тихо изруга и се пресегна. Пръстите изтиснаха пуловера на там и отпред и я бутна към асансьора. Тропотът на обути в готуши нозе привлече общото внимание. В фоайето се втурнаха много нови видове, облечени в черните униформи на НСО. Те бързо прецениха двамата мъже, които се обикаляха един друг. Там и също ги погледна и разбра, какво са видели, щяха да се бият. 927 щеше да я пази и защитава. Този в червеното е примат, извика високо Бриз. Той преследва половинката на Валиант. Мъжът в червено, 861, се нахвърли върху 927 и борбата започна. Офицерите от НСО се втурнаха напред, избутвайки всеки от пътя си. Само след секунди бяха сграбчили 861 и го притискаха към пода. Там и се успокои. Хватката на Бриз върху пуловера и се отпусна и високата жена обърна глава, изучавайки приятелката си. Добре ли си? Да. Какво беше това? 927 приближи. Ръката, с която бе ударил противника си по лицето, кървеше. Един от острите зъби на мъжа беше срязал кожата му. Той спря на метър от тях. Извинявам се. Тези мъже са от същото място, където бях заключен. Те не се доверяват на хората. Когато 861 се успокои, ще говоря с него разумно. Всичко е наред, въздъхната ми. Мисля, че разбирам поведението му. Искаш ли да почистя и да превържа раната? Един от офицерите на НСО приближи до тях. Ще го оставим да се успокои и ще говорим с него. Той погледна към Тами. Невредима ли си? Добре съм. Офицерът вдиша дълбоко. Само си уплашена. Обърна се и срещна погледа на 927. Благодаря ти, че я защитава, докато го хванем. Нека да те заведа до клиниката, където ще се погрижат за раната ти. Става, съгласи се 927. После се усмихна на Тами. Извинявам се още веднъж. Ще говоря с всеки един от тях. Ще бъдеш в безопасност. Няма да навреди, ако и Валиант поговори с всички. Той ще ги сплаши, ако аз не успея. Той е добър в това, засмя се високата брюнетка. Казвам се Бриз. Благодаря за защитата. 927 я изгледа внимателно и се усмихна. Аз съм 927. За мен е удоволствие да се запознаем. Усмивката на брюнетката се разшири. Ти си чаровник. Май също си от новите. Ела да ме потърсиш, ако имаш нужда от помощ при адаптирането. Ще го направя. Офицерът се усмихна. Хайде да вървим в клиниката, герой. Бриз хвана там и за ръка я изведе от фоайето до мястото, където ги чакаше бял микробус. Един от охраната седна зад волана, за да ги закара. Веднага след като влязоха вътре и вратата се затвори, Бриз се обърна към Тами. Познаваш този мъж? Великолепен е. Видя ли тъмните му очи? Брюнетката повя с ръка пред лицето си. Трябва да си сменя панталоните. Сигурна съм, че са мокри. Когато си избира име, трябва да е нещо толкова секси и горещо, също като самия него. Да разбирам ли, че го харесваш? Ухили се Тами. Определено изпитвам страст. Смяташ ли, че го привличат високите жени?
На мен ми изглеждаше заинтригуван от теб. Сериозно. По-късно, след като се наспя, ще си направя труда да го потърся. Ще ми се да съм добре отпочинала, когато го намеря. За минути стигнаха до хеликоптерната площадка. Машината току-що бе кацнала и вече я зареждаха с гориво. Страничната врата се отвори, когато микробусът спря, и жените започнаха да излизат. Там и остана до автомобила, от страната на Бриз, за да приветства новодошлите. Надяваше се никоя от тях да не я нападне. Изобщо не бе си представила, че някой ще я намрази от пръв поглед или ще иска да я нарани. 861 със сигурност имаше такива намерения. Леле! Прошепната ми, съзряла червената като пламък коса на жената, която първа слезе от хеликоптера. Тя е най-дребният нов вид, който съм виждала. Какво мислиш, че използва, за да получи подобен цвят? Изглежда като ярък пламък. Великолепна е. Тя е една от вашите, разсмя се Бриз. Бих казала, че ползва боя за коса. Не е възможно цветът да е естествен. Може би черният панталон и черната риза правят косата и още по-впечатляваща. Там и свира мене. Бихме могли да я попитаме. Новата й приятелка се усмихна и също свира мене. Не, никога не питай жена за възрастта й, както и дали цветът на косата й е естествен. Човешките жени се вбесяват от това. Наистина ли? Бриз попи думите веднага. Ще се постарая да го запомня. Червенокосата приближи. Кимна и спря пред Бриз. Сведе поглед, а след това и глава. Изчака така няколко секунди, преди да погледне нагоре. Аз съм Джеси Дюпре. Исках лично да придружа вашите жени до тук. Човешки представител съм на правителството на Съединените щати и част от екипа с специално предназначение, разпределен към новите видове, който се занимава с търсенето и спасяването на изчезналите ви жени. Моля за разрешението ви да ги придружа до новите им домове и да остана, за да помогна с интегрирането им в обществото ви. Те ми се доверяват. Погледът изстрелна там и очите й се разшириха. Жената се намръщи леко. Не те познавам. Кой те доведе тук? Валиант. Там и примигна към нея. Нима мислите, че тя е нов вид, така ли, Джеси Дюпре? Засмя се Бриз. Тя не е от спасените жени, подаръци, а е човек и е половинка на един от нашите мъже. Името й е Тами Шаста. Червенокосата примигна, ярко-сините й очи съвсем се округлиха. О, извинявам се. Бях останала с впечатлението, че в резервата не живеят човешки същества. Заради ръста ви и липсата на лицевите белези предположих, че сте една от малкото жени, подаръци. Някои са били така добре възстановени, че докато не видиш зъбите или ушите им, не можеш да кажеш, че не са изцяло човеци. Валиант ми е разказвал какво са им сторили. Толкова е ужасно, че чак ми се гади. Но аз съм човек. Съжалявам за объркването. Джеси кимна. Вниманието й се насочи отново към Бриз. Ще разрешите ли да им помогна при настаняването? Наистина бих оценила това. Знам, че не са жени, подаръци, но разполагам с време и съм много опитна в подпомагането на жените ви да се справят с внезапната промяна в начина им на живот. Бриз погледна Тами, която свира мене. Тя има опит. Широка усмивка цъфна на лицето на брюнетката. Разбира се. Възложиха ми тази задача и, да ви кажа честно, нямам идея какво да правя. Ние не можем да се справяме с такива неща. Обикновено изпращат новоосвободените някъде другаде, но Джастис настояваше този път да ги доведат тук. Ще ви бъдем благодарни за помощта. Благодаря. Джеси се усмихна. Беше наистина красива жена, в края на 20-те или началото на 30-те. С удоволствие ще направя всичко, което е по силите ми. Там и изучаваше жените нови видове, които излизаха от хеликоптера. Всички бяха високи и яки, с мускулести тела и в отлична физическа форма. Дрехите им бяха почти бели, а панталоните им точно като онези, които носеше 927. Дори забеляза същите дебели странични ръбове на облеклото им, когато една от жените мина покрай нея. Новият вид я погледна, после и Бриз, но никой не възрази срещу присъствието й. Що за дрехи са това? И защо са облечени по този начин? Прошепната ми, вперила очи в приятелката си. Бриз показа признаци на гняв и ноздрите й се разшириха. Държаха ни оковани, като всичките ни крайници бяха звериги. Така беше по-лесно за надзирателите да ни събличат и да сменят облеклото ни, дърпат ръбовете и те се разтварят.
Там има зашито велкро, което се отлепва и после при натискане отново се залепва. Така не се налага панталоните да се събуват надолу по краката или блузите, през главата. Отговорът отврати Тами и тя доби съвсем нова представа за ада, който бяха изтърпели оцелелите. Грозните дрехи имаха своето предназначение и то не й хареса. Тя избута мрачните мисли назад в съзнанието си и опита да изглежда по-благосклонна към освободените жени. Микробусът побра цялата група. Тами се усмихваше на жените, но нито една не отвърна на приятелския жест. Пет от шестте все пак открито се бяха вторачили в нея. Някои изглеждаха объркани, докато една имаше съвсем уплашен вид. Две бяха успели напълно да скрият емоциите си. Тами се фокусира върху изплашената жена, която седеше на седалката зад нея. Аз съм Тами. Тук си в безопасност. Всичко ще бъде наред. В шок са, обясни тихо Джеси. Ще са нужни няколко дни, докато осъзнаят, че в рамките на няколко часа целият им живот драстично се е променил завинаги. Тами тъжно се усмихна на тази, която все още я гледаше с страх. Наистина, всичко ще бъде наред. Това е едно чудесно място за живеене. Сега аз живея тук и много го обичам. Жената облиза устните си. Какво си ти? Човек. Повече си. Тя поклати глава. О! Тами бавно се размърда и протегна ръка към нея. Подушваш Валиант. Носи неговия пуловер. Той е нов вид и ние живеем заедно. Жената я изгледа с празен поглед. Новите името, с което всички вие се наричате, обясни Джеси. Това го измислиха хората ви, тъй като сте комбинация от различни породи. Пътничката зад Тами кимна, после се поколеба. Живееш с един от нашия вид. Ние сме. Зачуди се как да обясни. Приятели, предимно се размножават заедно. Притече и се на помощ, Бриз. Решили са да останат един с друг до смъртта си. Но тя е човек. Жената изглеждаше шокирана. Бриз се усмихна. Тя е добър човек. Никога не би навредила на нашия вид. Двамата с Валиант се обичат. Всички бяха зяпнали Тами, сякаше нещо, което не можеха да проумеят. Тя се опита да не позволи това да й попречи. За тях бе нещо, което не бяха очаквали. Чувстваш ли се така, сякаш си обитател в зоопарка? Попита Брис и се разсмя. Само малко, отвърна усмихната Тами. Останалата част от пътуването до хотела прекараха в мълчание. Фоайето на хотела бе опразнено. Тами бе облегчена, че мъжете са си отишли, не искаше да рискува още една конфронтация. Джеси и Брис тихо разговаряха за настаняването на новопристигналите жени. Тя забеляза, че и шестте все още я наблюдаваха. В асансьора се притиснаха една в друга и започнаха да я миришат. Младата жена се постара да не допусне това да я обезпокои. Изпита голямо облегчение, когато вратите се отвориха на четвъртия етаж. Тами, Брис и Джеси показаха на жените техните самостоятелни стаи и им демонстрираха как да използват всичко вътре. Новоосвободените и понятия си нямаха как да пуснат душа или да напълнят вана. Не знаеха как да боравят с телефона, как да отворят прозорците или да заключат вратата. Часове по-късно трите напуснаха четвъртия етаж, уморени, но и доволни, че всичко бе уредено. Леле! Въздъхна Брис. Не осъзнавах колко малко съм знаела, когато ме освободиха. Джеси кимна. Поне могат да четат и да пишат. Някои от жените подаръци никога не са били обучавани. Бих казала някъде около половината от тях. Това зависи от възрастта, на която са били продадени. Толкова е ужасно, въздъхна Тами, спомняйки си онова, което бе научила за бедните жени. Да, съгласи се Джеси. Така е. Аз съм единствената, която се занимава с тях. Има два екипа с специално предназначение, влизащи в рамките на работната група, сформирана да работи единствено с организацията на новите видове. Всички са мъже. В началото не са осъзнавали, че е необходимо с тях да има и жена при спасяването на продадените жени, подаръци. Първите два пъти са влезли, без екипа да има женско присъствие и са ги травмирали силно. Повече, отколкото е необходимо. Можете ли да си представите? Та това е направо глупаво. Изобщо не са помислили как това би се отразило на жена, която е била насилвана, заключена в продължение на години и изведнъж е заобиколена от две дозини мъже, облечени в пълни бойни униформи и въоръжени до зъби. Джеси стисна устни и поклати глава. Най-накрая ме взеха в екипа. Момчетата ритат задниците, а аз се справям с жените.
Как успя да получиш тази работа? Там я огледа вътрешността на кафетерията, когато влязоха в нея. Всъщност, чрез баща ми. Той е сенатор и бе назначен да представлява новите видове във Вашингтон. Татко предложил помощта ми, когато разбрали, че е по-благоразумно в екипа да участва жена, която няма да е заплаха за намерените жени, подаръци. Първата, която назначили, била психиатър. Но не потръгнало добре. Тогава баща ми настоял на своето и в крайна сметка аз поех работата. В началото бях малко ядосена, тъй като той не ме попита, но аз обичам онова, което правя. За съжаление прекарвам много време в чакане. Иска ми се повече от тях да могат да бъдат намерени. Не бих имала нищо против да работя по 80 часа седмично, ако това означава повече спасени жени. Лесно ли ги намирате? Там и взе една чиния и започна да я пълни с храна от бюфета. Сложи си няколко понички и мафини. Нямаше много голям избор в ранните утринни часове. Готвачът не започваше приготвянето на закуската преди 6, според работното време окачено на стената. И другите две жени напълниха доволно чиниите си. Трудни са за откриване. Общо до сега сме намерили 23. Успяхме да проследим някои, които бяха в неизвестност, но повечето от тях не оцеляха. Толкова е тъжно. Там и потръпна. Те не са като нас, заяви тихо Бриз. Срещна любопитния поглед на приятелката си. Жените, подаръци са дребни и не могат да се защитават сами. Били са жестоко малтретирани, все едно да риташ с ритници малко кученце. О! Джеси въздъхна. За новите видове е трудно да приемат някой от тях, защото са толкова травматизирани, че в началото не могат да търпят никого около себе си. Няколко църкви с изолирани женски приюти бяха така добри да вземат някой от тях. Там пращаме особено крехките жени. Те плачат и пищят, когато наоколо има мъже. Подскачат и треперят. Гласът на Бриз прозвуча разстроено. И когато видим това, ние се вбесяваме. Вината не е тяхна, че се държат по този начин. Джеси стисна зъби. Не сме ядосани на тях. Гневим се на онова, което им се е случило, на това, че са създадени по-слаби и се боят от нашите мъже, които се отнасят добре с женските ни. Чувстваме ярост, че са били съвсем сами. На нас ни позволяваха да се виждаме, макар и рядко, само когато ни събираха за разплод, но можехме да се надушваме върху хората, които влизаха в клетките ни. Това ни утешаваше. А те са били лишени от тази утеха. Точно тези неща ни вбесяват. Бриз се вторачи в червенокосата. Гневът ни никога не е бил насочен към тях. Никога? Съжалявам. Извини се, Джеси. Виждала съм реакциите на вашия вид, когато доведа жена подарък. Просто предполагах, че яростта е насочена към тях, защото плачат и са много оплашени, когато видят други от техния вид. Знам, че в действителност уважавате силата и смелостта. Да, така е. Но искаме и да защитаваме по-слабите. Разбираме, че най-вече те се нуждаят от състраданието ни. Там и привърши с закуската си. Леле, слънцето изгря. Погледът ти се отдръпна от прозореца в дъното на кафетерията. Трябва да си починеш, преди Валиант да се върне. Бриз се изкиска. Ще иска да те отведе в леглото, но няма да ти позволи да спиш. Нужен ти е всичкия сън, който можеш да получиш, докато все още имаш възможност. Днес ще се женим, припомни и Тами. Какво? Джеси се задави с кафето си. Ще се женим. Тами се усмихна. Той попита и аз приех. Иска всичко да е законно и съм щастлива от това. Има още едни, изрече Джеси с усмивка. Така че вие ще сте втората женена смесена двойка. Страхотно. Нямах намерение да ви изпръскам с кафе, но това просто ме изненада. Изчакай, докато ги видиш заедно, разсмя се Бриз. Това ще те изненада още повече. Колкото тя е нисичка, толкова той е висок. Огромен мъж, с ръст около 2 метра и тежък над 100 кг. Ухилена Джеси намигна на Тами. Смела жена. Той е сладък. Бриз се засмя. За нея е сладък. Ние треперим от страх, когато се ядоса, а тя му се усмихва. Само не се плаши, Джеси, когато чуеш днес силни шумове. Налага се да те настаня на третия етаж до техния апартамент. Ще се нуждаеш от място за няколко дни, докато си тук да ни помагаш за жените. Валиант е комбинация с лъв. Не го забравяй. Какво пропускам? Обърка се Джеси. Там и знаеше, че бузите й са пламнали от срам.
Той реве след секс. След това пояснение, си тръгвам. Тя махна с ръка. Надявам се да видя и двете ви на сватбата. Елате, ако имате възможност. Майтапеше се, нали? Джеси звучеше шокирано. Брис се засмя. Не, не се шегуваше. Тя също е уникална, както казвате вие. Всички научаваме кога се размножават. И с нетърпение очакваме момента, когато ще се преместят в къщата на Валиант, за да можем най-сетне да спим спокойно. Докато си тръгваше там и изстена, благодарна, че след всичко това все още можеше да се движи. Бързо стигна до асансьора, щастлива, че пред рецепцията не се мотаеха мъже и взе за удивително кратко време разстоянието до апартамента. Глава 17. Тами се чувстваше малко нервна, но Валиант изглежда не страдаше от подобна възбуда. Държеше я за ръцете и се усмихваше. Новите видове бяха поканили пастор Томас да извърши церемонията. На възрастния духовник сякаш му беше малко неловко, заобиколен от няколко стотин нови видове, но фактът, че се бе съгласил да ги ожени, я докосна дълбоко. Освен там и свещеника, на тържеството присъстваше само още едно човешко същество. Джеси Дюпре беше комата. Най-добрият ти приятел Тим беше отказал да дойде, когато там и му се обади, за да го покани. Беше и малко тъжно, но взирайки се в екзотичните златисти очи на Валиант реши, че в края на краищата няма значение. Тим или щеше да го превъзмогне, или щеше да продължи да й се сърди. Никога не бе предполагала, че толкова много нови видове ще присъстват на бракосъчетанието им, но те бяха дошли. Фактът, че ги е грижа за тях, стопли сърцето й. Освен кафетерията, фоайето беше най-голямото помещение, което хотелът можеше да предостави, и то беше препълнено. Имаше място само за правостоящи. Нямаше достатъчно столове за сядане на толкова много хора. Джастис стоеше най-отпред на групата, ухилен широко. Той беше кумът. Ти, Тамиан Шаста, вземаш ли Валиант Норд за твой съпруг? Бяха променили обета, направиха го по-достъпен, за да могат всички да го разберат. Да, с радост. Валиант се усмихна широко. Ти, Валиант Норд, вземаш ли Тамиан Шаста за твоя съпруга? Да, с чест и радост. Той и намигна. Тами се засмя. Трябваше да поговори още веднъж с него за това колко неправилно и странно се държи. Изслушаха пастора, който им обясни какво означава съпружеството, преди да обяви брака им за законен. Валиант, можеш да целунеш булката. Изцяло е твоя. Младоженецът освободи ръцете и я хвана за бедрата. Бавно я повдигна от пода. Тами се засмя и стисна широките му рамене, за да запази равновесие. Той я вдигна високо, докато лицата им се оказаха на една и съща височина. Дланите й обвиха врата му и тя затвори очи, когато я привлече плътно към тялото си. Ръцете му се плъзнаха на кръста и той я прегърна. Младата жена предполагаше, че просто ще докосне с устни нейните. Все пак стотици хора ги наблюдаваха. Но Валиант не го направи. Целуна я истински. Устата му погълна нейната, езикът му нахлу вътре. Тами отвърна на целувката му, неспособна да устои на чувствения досек на мъжа, когато обичаше, и тялото й незабавно реагира. Винаги имаше такъв ефект върху нея. Той замърка, а тя застена, когато страстта им се възпламени. Пастор Томас се покашля. Мисля, че приключихме. Валиант изръмжа, но прекъсна целувката. Когато се отдръпна, двамата с Тами се спогледаха и погледите им се задържаха. Младата булка нямаше търпение да го има само за себе си и съдейки по пламенното желание, изписано на лицето му, знаеше, че чувството е взаимно. В помещението се бе възцарила абсолютна тишина. Исполина бавно я спусна надолу и я сложи да стъпи на краката си. Моя. Твоя. Тами се засмя. Брис се разсмя. Отвън ви чака кола, за да ви отведе до къщата на Валиант, като сватбен подарък от всички, отседнали в хотела. Искаме да имаме възможност да спим, а ви познаваме и двамата. Сега, когато празнувате брака си, ще бъде още по-лошо. Предполагаме, че Валиант няма да ти позволи да станеш от леглото в продължение на дни. Някои от новите видове се засмяха. Тами се изчерви. Огромният мъж се усмихна и кимна на Брис. Такъв е и моят план. Слава Богу, прошепна Джеси. Имах чувството, че покривът ще се срути, когато ги чух. Честито, отивам да ям, преди да се заформи дълга опашка за храна. Усмихна се, бързо се завъртя и се запровира в тълпата. Тами се изчерви още повече.
Валиант отметна глава и високо се разсмя. Нищо не разбирам. Пастор Томас се намръщи. Брис пристъпи напред. Искаме там и Валиант да са сами, за да се насладят напълно на времето си заедно. А всички ние ще спим по-добре, когато те са далеч. Какво пропускам? Духовникът все още изглеждаше объркан. Пристъпвайки напред, Джастис се засмя. Това е присъщо на новите видове, извинявам се, че се намесвам в разговора. Не се притеснявайте. Валиант се обърна към там и я сграбчи внезапно. С усмивка я вдигна в прегръдките си. Хайде да се прибираме у дома. Младата жена обви ръце около врата му. Може ли този път да ме разведеш из къщата си? Освен антрето, стълбите и спалнята, не съм видяла нищо друго от нея. Той се засмя и я преведе през тълпата, а гостите се отдръпваха, за да им сторят път. Може би след няколко дни. Трябва да ме нахраниш, подразни го Тами. Вече съм помислил за това. Ще ни доставят храна от хотела. Отвън ги чакаше джип. Тайгър скочи на седалката на шофьора. Той само се усмихна, когато Валиант седна на пътническото място с Тами, свита в скута му. Аз съм по храната, каза Тайгър засмян. Доставки. Колко? 4 пъти на ден? Нека да са 6. Ухили се изполинат. Тя ще бъде много гладна. Тайгър запали двигателя. 6 ще са. И само за твое сведение, за да не се тревожиш, ако подушиш някой от нас наблизо. Поставили сме охрана около дома ти. Не е прекалено близо все пак. Но достатъчно, за да държи под око къщата, докато ти и там и сте там. Разбирам, въздъхна Валиант. Младата жена погледна единия, после другия. Аз, не. Ти си човек, обясни спокойно съпруга ти. Нашите мъже ще бъдат там, за да те защитават, тъй като не сме в хотела. Имаме врагове, секси. Сега, когато сме женени, ти си мишена. Дивата зона е безопасно място, но Джастис ще се чувства по-добре като знае, че около нас има допълнителна охрана, която да помогне да ни пазят. Тами отпусна глава на гърдите му и се сгуши в него. Добре, но се уверете, че не са твърде близо. Няма проблем. Тайгър се разсмя. Валиант сгуши лице до бузата й. Моя. Възможно ли е някога да спреш да повтаряш тази дума? Попита усмихната тя. Харесва ми да напомням на себе си и на теб, че ми принадлежиш. Бих могъл да го казвам повече пъти, ако имаме деца. Определено не съм съгласна да имаме 8 деца. Тогава всяка дума излязла от устата ти ще бъде моя. Обичам те, Тами. И аз те обичам. Харесва ми, че двамата ще бъдете на километри, километри разстояние далеч от мен, когато си лягам до вечера. Не съм спал пълни 8 часа, откакто се преместихте в хотела. Тя е дребна, Валиант. Трябва от време на време да й даваш почивка от секса. Младоженците едновременно го стрелнаха с погледи. Никога. Казаха те единодушно.